Здравейте! Чувате ли ме? Здравейте, банда! Радвам се да ви видя. Преди да започнем, ще кажа така. Понеже вече започва от тук предаването. Абонирайте се! За моя канал ще ви го кажа да го направите, но ще мине много време. Така. А, да, друго. Друго нещо много важно. Исках да ви кажа, си купите билети за 26 февруари. Да, приключих. Няма билети за 26 февруари. Затова, ето, ние сме веднага го измислили. Заповядайте, купете си билети за 15 март. Може да си купите от... То пак няма, чакай! Не съм ги пуснал. Купете си билети за 15 март, линк долу в описанието и за вас, хората в залата в Театър Театро, отивате на каста и си купувате билети. Голема газария. За всички останали, мрежата на Eventim и така нататък, знаете как е. Имам да ви кажа нещо много интересно. Често ми пишете на лични съобщения, там където може, където не съм ги спрял. И ми пишете дали ще има тото на други места. При тото на други места. Да, ще има. При тото мега, което е това, тръгва на турне! Точно така. Това означава, обаче, от тези, които братя Магазарян спомайтапиха, нали сеща, национално турне, три дати. И ние така. Три дати, но ще го направим. Ще бъдем на 12 юни в Варна, на 14 юни в Бургас, на 16 юни в Пловдив. Точно така. Разбира се, ще опитаме да направим нещо малко по-голямо, така че сме взели летните театри, което е за доста хора. Очаквам ви да си вземете билети и да ви видя в тия градове. Нямам търпение, това ще бъде невероятно. Браво. И са. И са, мафак. Днес мой гост е. Всъщност, спомняте ли си, когато ми беше Бербатов на гости, разказа една история за шоколадчето. За едно дете, което цял живот искало шоколадче, накрая му дали шоколадчето и вече няма мечта. Ние нашия шоколад го изядохме. С него. И беше голяма мисъл. Но се сетих за нещо друго, освен шоколадчето. Има един път, който хората извървяват. Той е път, аз се стрема, доколкото мога да е винаги нагоре. Това обаче е пътя по планината, така да кажем. И се сетих, че на тази планина на върха не е шоколадче. На върха на тази планина има едно огромно дърво, което седи само на върха на планината, която вървим всички, които сме в шоу-бизнеса и хората, които сме в музиката и в шоу-бизнеса. Не само, че е на върха. На върха има едно дърво по-високо от върха. И се сетих, че най-вероятно това ще е нашия следващ шоколад. А именно момента, в който съм мечтал да се срещнем до момента, в който сме заедно. Благодаря ви, че сте днес с нас. Готови ли сте, бе? Сърцето ми ще изфръкне. Дами и господа, искам да чуя сините ви аплодисменти за моя гост. Днес мой гост е Слави Трифонов! Yeah.
Благодаря. Много сте мили, благодаря. Първо трябва да ти кажа, че при тото ми прилича на прикръчма някаква. Добре, кажи ми честно, възможно ли се кръстиш при тото? Това е като при веселото кебабче, нещо такова ми изглежда. Точно така. Не можеш ли да се кръстиш нещо друго, шоуто на тото, нещо такова, звучи по... Ама трябва да е шоу, пък какво шоу? Еми да знам, те много хора се кръщават така, но при тото ми е като заведение за мешана скара. А знаеш ли, че има точно такова? Има точно такова, заведение за мешана скара. За не, това е, освен, че има заведение, там има и тото пункт, разбираш ли? Значи при тото ще едеме кебабчета и може да пуснем тото. Първо да ти кажа, много ти благодаря. Сега да минеме всеки такива учтивости, ако обичаш. Чакай са. Не ми да, не искам всеки учтивости. Тук е някакви планини, някакви дървета. Ама вижте, това е при тото. Аз те чух отзад-зад завесите, това са някакви глупости. Чуваш ли? Да, защото всичко е съвсем нормално. Ма това е при тото, аз какво си искам? Първо трябва да ти кажа, че не си обрал телефони, ти извънат телефони. Ей, изключете си звука. При мене това беше невъзможно, глобата беше 100 евро. Да, бе. Как може да звънат телефони? Що не си предупредил? Ама глобата... Това не те ли разстройва? При екипа ли? Ми не, насякъде. Ако до... Е, как да го глоба с 100 евро него? Веднага го глобяваш. Как така ще звънат телефони? Остави 100 евро, там не знам кой е бил. Шегувам се. Давай, кажи сега, за какво си ме довел тук? Точно това искам да кажа. Не, честно, за какво ме накара да дойда тук? Та, ето публика, това. Отдавна не съм се сблъсквал, много беше мило. Хубав, аплодисменти хубав, и сега хубав. Нямаш балет, нямаш бенд. Сашо, сидиш с някаква брада, в някаква кръчма при тото. Сидиме само аз и ти и публика. Няма никой. Сега очакваш да забавляваме хората. Какво правим сега? Кажи. Къде ти е групата? Къде ти е балет? А групата ми е тука. Лъчи, покажи се. Ние сме двамата, бате. Двамата. Групата ти е някакъв пич, който се казва Лъчи. Ма чакай, как искаш да се казва? Това ли е? Е, как да се казва? Добре, той ли ще пее и ще свири? Той ли Лъчи? Той даже в момента е на полута. Там да Лъчи, почвай да пееш сигнали, айде. Само аз и ти, само двамата. И направо ще им скрием шапките. На кого? Еми има едно предаване, правят такова late night шоуто на Слави. Право ще значи им скрием шапките. Не, чакай сега. Как така си сам? Ами ти казваш, значи ти Слави, ти няма бенд, няма балет, давай. Е, видя ли колко добре мина? Хората се изкефиха. Тоест да ставам и да си тръгвам. Ако питаш мене, аз ние приключихме. Добре, аз си мълча, почвам. Не, аз съм на гости. Не, защото ти ме сравни Бербатов. Бербатов е футболист. А, защо помня Бербатов? Супер е, той ми е приятел, но е футболист. Аз това съм работил 20 години всеки ден. Така че има разлика. Моля да споделя нещо лично. Ние правиме тая уш предаване, уш нещо правиме в продължението. Ти ще ходиш на турне 3 града. Аз турне под 15 града не съм правил. Ти 3 града. Варна, Бургас и като каза Пловдив, публиката трябваше да падне ничком. Варна, Бургас и Пловдив. Ами да. Ами другите градове. Ма чакай сега, ти ходеше с твоето предаване в Слънчака. С кое? С твоето предаване ходеше в Слънчев бряг. И те гледах как ходиш там по една жарава, беше решил, че си нестинар, и се изгори и влезна в басейна. Това с твоето предаване. Ето виж, аз моето предаване правя 3 града. Ти в колко града си правил твоето предаване? Какво пиеш? Тюламор. Какво? Тюламор, ето. Тюламор. Много е добро. Тоест ти имаш рекламен договор, седиш си срещу мене, къркаш си. Искаш ли? Аз пия само кафе. Ти гостите значи... не черпиш ли? Защо пиеш ти, аз не мога да кажа, не искам да пия, искаш ли но да, да ме сипа? Почерпиш. Моля? Искаш ли да ти сипа? Дали искам тюламор? От твоята чаша ли ще ми дадеш? Ако много искаш... Добре, айде. Давай, не искам. Мале, аз забрах какво правим. Добре, обаче го правим добре.
каквото и да правим го добре. Искаш да Исках говорим. Да ти благодаря преди да започнем. За какво? За това, че си дошъл, защото знам, че ако стане въпрос за интервю и съм го виждал, че ако ти се обадят за интервю и им казваш, заповядайте в моята телевизия, тук на диванчето, сядат и го правят. За нас и за тия хора си дошъл в... А ти дори нямаш телевизия. Аз дори не знам ние къде ще се излъчваме. Значи не стига, че сам си къркаш, правиш турне в три града, довел си ме тук и няма дори и телевизия. За къде ни снимат? Тоест ти си правиш кефа сам, има си камери, имаме публика за твое лично удоволствие. И преди това разбрах, че продаваш и билети. Не. Ами си ги продал? Не. Майде съм ги продал. Мани ми съм ги продал. Значи аз съм част от твоя пъклен план загуб. Да спечелиш пари от продажба на билети. Да се забогатеям и я тръгна на турне. Забогатявам и виж мама му успях. Тя майка ти ти е менеджер. Вие сте го направили семейен бизнес. За да... Остава да кажеш, че тия дет снимат са ти братовчеди. Не, глуп, само той. Но не. Не. Той не е. Само той. Добре. Само той. А иначе го правя, нали, майка ми е менеджера, за да вижда, че съм успял. Защото иначе, нали знаеш, айде, маме, прибирай се овраца. Ще да кажа на здраве, ама аз пия кафе. Е, добре, то пак е за здраве. Абе, добре, давай, ай. Млъквам ти, бъдеш. Знаеш ли, като каза преди малко за предаването, 20 години, 20 години ли беше в BTV или 20 години плюс хъшовете? Защо фъфлиш? Ти фъфлиш. Кога съм фъфлил? Ами опитваш се да сглобиш изречение. И го правя успешно. Да, кажи сега, какво искаш да... 20 години ли беше в BTV? В BTV бях 19 години. 20 години казах, защото по-добре звучи 20, но 19 години бях в BTV. О, ти имаш видеа. О, ще свикнеш. Измести при тото с видео. Виж, това ти е път. Можеш ли поне по-голям телевизор да вземеш? Айде! Чакай, аз съм си взел. И унези! Взел съм си очила. Да. О, това ми е студиото в началото. Виж, браво, откъде взе тия видеа? Евгений ми ги прат. Това е снимка, не е видео. Слушай, другите снимка, очила. Да. Ти даже нямаш пари за видео. Само снимки. Добре? Ти да не си служил 3D очилата, защото това не се движи. Добре, окей. Защо си пуснал тази снимка? Това ти е за да ми стане мило. Ами да. Това ти е първото предаване в BTV. Да. Защото не... Сави... Кивор, киворкян повикнат. Да, ти биографично предаване ли правиш? Да, то е биографично. Тоест искаш сега да първо киворкян, после други гости ли ще ми покажеш? Да. Да. И да плачеш искам. Не, няма да ръгва. Тогава той ви пожела да остарявате като катедрали. Това е една мисъл на Момо Капор, но ти едва ли си чел този писател? Не, не съм. Ти ще ми разкажеш. Четеш ли книги? Да. Добре, Момо Капор е един албански писател, него е тази мисъл, че хората остаряват по два начина, едните остаряват като цървули, другите като катедрали. Успяхте ли? Той ти е счупен телевизора тук. Как е счупен, бе? Добре, няма значение, давай. И като дойдеха, халваджаните ми бяха на гости, същата забележка, Магърдич и ще кажа Менчо. Магърдич и Джуди Халваджани бяха на гост. Същата работа. Тото служи по-голем телевизор. Явно хората го забелязват, ме. Да. Малък е. Малък е, обаче то така ми харесва. Добре. Така е супер. Кажи ми, успяхте ли? Така ли го чувстваш? Значи Гала говори така. Кажи ми. От нея ли си взаимствал? Добре, кажи ми ти как искаш да ти говоря. Я ми кажи. Как искаш? Позволявам си приятелски ти давам съвети, защото имам опит. Не казва я ми кажи никога. Директно задаваш въпрос, така е по-добра. Според вас? Според кой нас? На вие ли ми говориш? Според целия екип, защото той пожела на целия екип да остарете като катедрали. Успяхте ли да остарете като катедрали или остаряхте като цървули?
хем се подготвих психически, че си ми знам. И въпреки това. Не знам, мисля, че това трябва... Да. Мисля, че това хората трябва да го казват, а не аз. И въобще това е най-важното е да... не знам, що ти отговарям на тия тъпи въпроси. Виж сега... И опитваме се да завържим разговор от някъде да тръгнем. Ми аз дори не знам ти как си се подготвил, какво точно ще правиш с мен. Никой не ми е казал, че трябва да се подготвим. Тоест, ти правиш просто някакви такива импровизирани разговори, да, вследствие на което трябва да стане забавно и на всичкото отгоре си поканял най-важният елемент в шоуто публика, да, и тя трябва да се забавлява. Добре, бе, то какво ще стане, ако не стане? Кое ако не стане? Ако не ти стане шоуто, какво ще стане? Публиката ще дойде и ще се разочарова. И тъй като аз имам опит, да, ти си нагъл, да, поканил си ме, за да може аз на всяка цена да накарам хората да се почувстват добре, дори и ти да се издъниш. Искаш да ги накараме да се чувства зле ли? Не. И хората, най-важното нещо е, след като си поканил публика, а дори да не си поканил там, че се излъчваш някъде по, да, нещо, примерно интернет, хората са най-важното. Какво правиш, бе? Сменям ги. Ще пушиш цигари ли, бе? Чакай са. Често ли ще го направиш това нещо, бе? Чакай са. Ще си запалиш цигарка, а? Ще си къркаш. Често ли ще си запалиш цигара? Сериозно ли? Цигара ли искаш? Кажи, не, не искам, аз цигара. Не пуша. Не пуша и не пия. Верно ли ще пушиш? Не. Просто ще дърпам да не угасне. Това какво е? Е, тия не са ми платили. Не бе, не знам, аз се платя. Какво е това? Ами, цигара. Електронна цигара. Да, електронна цигара. Добре. Верно ли ще смучиш това нещо срещу мен? Може да гледат деца. Виж, аз... Не, що да не го смуча? Аз мога да го надувам, ма нищо няма прави. Ти си ме поканил, за да надуваш цигара срещу мен ли, бе? Мога да те гледат деца, това не е добре. Не трябва да пушиш. Майката ни ти ли е казала, че цигарите са вредни? Тя не ми дава, ти това не казвай. Какво прави? Тя не ми дава да пуша. Колко пари искаш да спреш да пушиш? Поне си меркантилен тип, събираш пари от хората да те гледат. Добре, айде, да по твой... Пак, извинявай, по твоя начин, давай. Пуши си, пий си, прави си каквото си искаш, давай. Добре, виж какво. Да. Първо исках да започнем с детството ти. Там не се получи това, давай по друг ама начин. Ама не, защо? Цакво? Не искаш да ми разкажеш, така ли? Какво да ти разкажа? Искам да знам сега, откъде си наистина родом, защото чувам и... Нали? Откъде съм? Родом ли? Да, родом. Къде си роден? От Плевен. От Плевен. Аз да. Живял си в... То сега се казва село Тодорово, мисля, че май го прекръстих. Майка ми е оттам. От Тодорово просто ми хареса, че звучи готино Учиндол. Учиндол, да. И понеже много хора има, които се чувстват специални, защото са от град. Особено от град София. И аз си реших, че понеже обичам да дразна, по-добре е да... Съм от село и това село, от което е майка ми, казаш... Учиндол, започнах да твърда, че съм от Учиндол и плана ми беше успешен и до ден днешен дразна хора, които са от град София и не обичат селяни и аз се кефя на това, че те се дразнат на това, че аз съм селянин. И аз твърда, че съм селянин, но всъщност съм роден в град Плевен и там съм живял. Там си живял? Значи, да, това изненадва ли те? Да, защото историята за Учиндол е фалшива при това положение. Не е фалшива, която... майка ми е оттам, аз съм ходил много пъти, дядо ми и баба ми бяха там, светла им памет, лека им пръст, но те са починали отдавна. И аз твърдях, че съм от Учиндол. Другото село, от което мога да твърда, че съм, се нарича Горна Митрополия, оттам е баща ми. Горна Митрополия е известна с това, че се намира до Долна Митрополия. А в Долна Митрополия имаше училище за военно-въздушно училище. Сега не знам кое.
Има, нали? Още го има. Да, интересно. Ето, виждаш. Ходил ли си по село като малък? Или си стоял повече в града? Аз си ходех много по село. Аз съм от едно врачанско село там. Горна Бешовица, събота, неделя, зажително баба и дядо ме взимаха. Отих там да си изкарам. Момент, това не ме интересува. Що ми го разказваш? Не ме интересува за тебе. Не, предразполагам те да не да кажеш как ще кажа, аз съм си ходил на село. Значи, виж сега, приятели, ти ме предразполагаш, като ми разказваш, че си от село и си бил на село. Да. Казваш го на човек, който твърди, че е от село, въпреки че не е от село. Ти ли звучи абсурдно, ма? Ходил ли си? Ходил съм си много пъти на село. Не знам, що трябва да ти разказвам. Интересно ми, защото искам да знам какво дете си бил. Дали си бил от тия деца? Имахме. Сега какво да не разкажа за мене? Ние как сме правили? Как сме ходили от едното село в другото село, да ходим на дискотека, да се биеме там и да такова. Интересно ми ти какво дете си бил? Защото знаме сега каква личност си и какъв човек си сега. Но ми е интересно какво дете си бил. Защо? Не бе, аз мога да ти разкажа, ама защо те интересуват тия работи? Па що да не ме интересуват? Интересно ми е как се стига до личността Слави. Тя от някъде създава корени. Той се е подготвил с снимки. Е. Има си някакво сценарий, че в главата. Подготвил се с снимки и ми пуска снимка моя и затова ми пита какво дете си бил, да го видим какво дете е бил, вижте го какво е дете. Знам ли мога да... Взел си от Евгений Димитров някакви пикливи снимки. Та, е от интернет, това го има в нет. Тук съм, мисля, че в седми клас, мисля, че. Това съм аз и съм с коса. И всеки човек е бил малък и това е съвсем нормално. Защо съм бил такова дете, нямам никаква представа. А буен ли си бил? Моля? Буен ли си бил? Буен? Буен от дете, да. Тото бях кротък. Да, бе. Сериозно? Как мислиш? Не. Затова не го вярвам. Да, кротък буен, бях. Бях кротък, тих, мил, любвеобилен, спокоен. Това бях аз. Но после дойде пубертета... Фраста ме в главата. Всичко се обърна. Дойде секса и всичко се промени. Станах агресивно животно. Не, стига не си. Виж какво направи с мен живота. Секса какво направи? Бях отличник. Беше ми трудно да разбера, че е по-важно да имаш приятели, отколкото да имаш шестици. Не мога да кажа, че до този извод съм стигнал благодарение на майка ми. Тя искаше да имам основно шестици. Стигнах сам до този извод, че приятелството и приятелите и това да имаш среда е по-важно. И така. Как но така е? Музикалната гимназия беше различна, защото аз направих един голям скок, т.е. отидох от нормално училище, в което не е музикална гимназия, в музикална гимназия. А защо го направи? Защо избра музиката? Повечето деца знаеш, че обичаме спорт. Бре, не това знам, време сигурно не е било така. Не знам как издържам. Аре, какво се правиш? Какво искаш сега? Кажи защо, ми, че... защо избра да станеш музикант? Имало ли е някой в семейството ти? Имало ли някой, който те насочи към това? Не. Ми какво заради мацките ли? Е, секс ли искаш? За какво стана музикант? Става добър разговор. Когато бях на 6-7 години, майка ми я оперираха и съпругата на доктора, който я оперира, беше преподавателка в музикалната гимназия в Плевен. И майка ми казала, че аз като дете много пея, колкото и странно да звучи, и тя казала майка ми, дали може да го видите, дали е музикален. И отидох на преглед, боже, на... отидох да проверят дали съм музикален, защото музикалността е нещо, което човек се ражда с него. И трябваше да проверят дали съм музикален. Провериха и казаха на майка ми, че съм музикален. Аз имам много бегли спомени, между другото. И казаха, че може да стана музикант. И ме попитаха на какъв инструмент, т.е. попитаха майка ми на какъв инструмент иска тя да свиря, защото имаше свободни места при преподавателите по
цигулка, не, по виолончело, саксофон, не, виолончело, пиано и, и виола. И аз попитаха майка ми, тя каза, аз няма да свира, аз той да каже на кой иска да свири. А аз мислех, че виолата е саксофон. И затова, да, аз съм бил дете, но той спомена ми е много жив. И затова казах, че искам да свира на виола и затова се шокирах, когато отидох за пръв път и видях, че всъщност виолата прилича на цигулка. Това ме шокира много. И, но вече бях казал и така започнах да свира на виола. Нямам музиканти в рода ми, няма такива хора. Аз съм, така да се каже, бях единствен. Никой не ме е карал да свира, никой не ме е насилвал, никой не ми е казал, трябва да свириш и така нататък. И така нататък. Това е много сложен инструмент. Моля? Добре, сложен инструмент е това. Кое? Виолата. А ти виолата защо тогава... е като цигулката, те са едни и същи, просто имат различни струни. Виолата е с по... една струна по-дебела и на четири струни се повтарят. До, сол, ре, ла са струните при, при виолата, при цигулката са сол, ре, ла, ми. Една струна по-отгоре. Ти, между другото, знаеш ли нотите? Сега ги научих. Не, поне си певец, знаеш ли нотите? Какъв певец съм? Значи, сега съм певец. Като се видим в Левски Ге... Къде си ти, рападжи, тук, там. А сега съм певец. Аз не певец. Говоря така, говоря по-мило. Да, така, не говоря така. Но знаеш ли нотите, честно кажем? Е, знам ги от до-до-до. От до-до-до? Да. От до-до-горо, да. И пееш? Благодаря. Аз имам друго мнение по това въпрос, ама щом пея. Добре, да, бе. Благодаря ти. Ти що не им каза, че искаш саксофон? Що не им каза, че не си си представил това? На кого не съм казал? Като си влезнал и си дали виолата, що не каза, чакайте, аз не искам това. Аз съм се объркал. Късно беше. И аз бях дете. Не можех да имам претенции. Да. А и майка ми беше много сурова, когато бях малък. И в крайна сметка ти се хващаш, започваш да свириш на това. Оле? Хващаш се, казвам, и започваш да свириш на виолата. Заобича ли го това нещо? Или постоянно ти е било едно такова? Това не е инструмента, който исках наистина. Или си го заобичал? Виолата. Ма чакай са! Годжи, ти знаеш, той кандидат става с фагот. Пък, гледай накрая. Мога ли да те помоля нещо? Да, кажи да. Говори малко по-бавно, те разбирам. Е, възможно? Айде сега го пусти. Не, честно, наистина. Верно ли не ме? Да, не, те чувам, да, наистина. Заобича ли виолата? Защо ме питаш? Ми защо искаш да знаеш това? Защото да? В последствие си станал много добър на това. На и, кое? И с виолата. Никога не съм бил много добър на виолата. Това не е вярно. Това е твоето мнение. Нямам представа е откъде си научил е тази глупост. Не е вярно това. Напротив. Значи, виж, чул съм. И Евгений също ми го е казвал. Кой казва, Евгений, бе? Минчев. Евгений. Викам и много сега, е добър със струните. Виолата е много, много интересен инструмент. Тя е подценявана заради това, че в един оркестър симфоничен тя е част от определени гласове, които трябва да свири. Не е инструмент, който свири мелодията или е така солиращ инструмент в един оркестър. Този, който е дал солираща роля на виолата е Берлиоз, който за пръв път дава такива, как да кажа, функции на виолата в един симфоничен оркестър. В повечето симфонични произведения виолата е просто акомпаниращ инструмент. И поради тая причина има много малко солиращи такива произведения, писани за виола. Повечето са транскрипции, т.е. от цигулкови такива произведения, направени така, че за виола. Се свират за виола. Да. Така че виолата е по-трудно се свири, защото разстоянията са малко по-големи. При виолата и поради тая причина тя се държи по същия начин като цигулката, свири се по същия начин, но са по-големи разстоянията между тоновете и това я прави по-трудна за свиране. Иначе е много хубав инструмент, защото е много повече темброве, тембри има. Най-добрият виолист в света е един руснак, който ми беше на гости и аз му подарих моята виола и това го изуми.
той се шокира и на другия ден имаше концерт в зала едно на НДК и Биса го изсвири с моята виола. След това аз се явих на изпит, тъй като не бях завършил още висшето си образование, го завърших по-късно с Евгений Димитров. Аз си купих инструмент, виола, с която се явих на изпит и после я подарих на консерваторията, така че сега нямам виола, нямам такъв инструмент. От Плевен, като завършиш, идваш в консерваторията тук в София. Моля? Като завърши в Плевен, да? Идваш в консерваторията, да? Тук. Да, преди това бях в казармата. Това къде? Е консерваторията. Къде беше в казармата? Чакай, стави тази консерваторията. В София бях в казармата. Тук в София на 4-ти километър, сега там не знам какво има, но... Лудница. Добре, значи, да, прав си, на 5 километра. Нещо по-нагоре трябва да е. Да, по-нагоре, вляво, лудницата е в дясно. Колко време? 2 години ли беше това? 2 години и малко, да. Как беше в казармата? Моля? Как беше... как беше в казармата? Па е... Аз не съм ходил си в казарма? Не съм ходил. Е, трудно ми да ти обясна с две думи. Това е един много интересен момент в живота на един мъж, да ходи в казарма. Е, що с две думи? Разкажи ми, то ми е интересно. Моля? Не бързаме, разкажи ми. Какво да ти разкажа? Да не е с две думи. Разказвай, слушай. Да ти разкажа за казармата. Да, какво беше? Танкис? Не. Много си голем. Аз съм много висок. Много си голем. Те по-скоро бях в такова поделение, което беше обслужващо, не точната дума, към Министерството на отбраната, което се грижише това поделение, ако има такива бойни събития, да не дава Господ, това поделение беше част от... охраняваше Министерството на отбраната, извозваше екипите... беше като част от Министерството на отбраната, но изпълняваше такива обслужващи функции. Беше доста... Много тревоги имаше. Тревогите са непрекъснато да си в... На штрек. Да. Бе, такова поделение. Не беше лек службата, но крайна сметка такова ми се падна. Как я изкара? Ти казваш, не беше лека. Кое не ти е било леко там? Не го прави. Не го прави. Кое не ми е било леко? Да, имахте ли случки, интересни случки от казарма? Много обичам да слушам такива случки от казарма, защото ние не сме ходили казарма. И ми е много интересно да слушам. Не ме предразполагаш. Не, наистина. Гостът ти трябва да бъде... Аз извинявай, че непрекъснато така от тая гледна точка, понеже ти си водещ в момента. Е, моля? Полезно е. Какво е? Ех, значи... Некой път, ако се върнеш в твоето предаване да го водиш, не дай си Боже да му викнеш да съм гост, а ако аз чуя един твой въпрос, тепана, а ще съм моля? А? Нито веднъж не казах а? Жесток си. Жесток. Ще ми разкажеш нещо от казармата? Това е много сериозен тест. И за мен беше това. За мен беше така, защото е много, много е трудно наистина да се интегрираш, че използвам такива думи. Много е трудно да станеш част от нещо подобно, каквото е. Аз бях от последните набори част от социалистическа казарма. Това е съвсем различно от след това, което беше. Или ако сега, т.е. сега има платена военна служба. И казармата по това време беше доста сериозна, защото беше наборна служба, т.е. не отиваш там по желание, отиваш, защото трябва да отидеш. И беше доста, как да кажа, сложно, ако си друг типаж, имам предвид, ако обичаш много свободата или ако обичаш да си правиш каквото си искаш, там това е невъзможно, абсолютно невъзможно. Има много сериозни такива, как да кажа, ограничения. Така, пушиш ли пак? Да. Е, там пуших и аз много. Да. Защото това беше единственото, едно от малкото неща, които можеш да си позволиш. Мога да разкажа много неща, но понеже има публика и понеже сме някакси, ще ни гледат и други хора, предполагам. И
трябва да влезна в такъв интимен свят мой. Най-трудно е, да, защото съм много такива интимни моменти. И за да влезна в такава откровение, аз ти казах още преди да седна тук, че може да ме питаш какво ти искаш, но за да съм откровен, трябва да има друг, как да кажа, по друг начин наистина трябва да ме предразположиш. Тоест, да ми задаваш не просто я разкажи нещо за казармата. Не, аз бих питал много неща, но понеже ми се иска да минем през това, но да стигна до музиката. Да, разбирам. Лично е. Не. Няма наистина какво да крия. Абсолютно нищо. И няма никакъв проблем да разкажа каквото ме попиташ, но просто някакси така. Това са лични моменти. Личният момент трябва да има лична атмосфера. Да. На мен би се случило, да речем, гости съм имал, с които е ставала такава лична атмосфера. Много пъти съм имал честа да ми се случи. И тогава съм могъл да задавам такива въпроси, които са по-лични. Иначе съм по-склонен да правим някакво шоу, нещо да разказвам някакви по-смешни неща, но казармата не са били смешки. Казармата е място, на което съм придобил много изводи съм си направил и съм разбрал всъщност много неща. Тя е голям учител, казармата. Или поне за мен беше такъв учител и научих много неща. И за приятелство, и за много неща. Така че малко е клиширано това, че влизаш там и ставаш мъж, но има много истина в това. Вече втори път споменаваш за приятелството. Да. Очевидно, това е някаква много важна тема за теб. А когато си бил в казармата, винаги там... Когато си понеже... бил, а не кога... Какво казах? Чакай, какъв проблем? Кога си бил? Какво стана? Когато си бил в казармата, да? Поне баща ми е разказал, там се създават страхотни приятелства. Ти създал ли си приятелство с някой от там? Да, с баща ти. Айде, бе! Беше верно. Да. Беше верно. Така, като ми зададе въпроса, ти предразположи отговор. Имаш ли си някой, който ти е приятел и до днес от казармата? Разбира се. Това са приятелства, които ми да речем човек, който ми беше началник в казармата, след това е част от някакви неща, за които не ми се говори, които са част от някаква друга моя битност. Страшен която разговор. Не искам да обсъждам в момента. Страшен отговор. Добре, окей. Те са част от Има такъв народ. Има човек, който беше и е продължава и ще бъде пак депутат, който ми беше началник в казармата. Представи си, това е приятелство. И друг човек, който също ми беше началник в казармата, при това също беше част от парламентарната група на Има такъв народ. Така е, представи си, какво доверие имам на тия хора. И те какво доверие ми имат на мен. И не са тръгнали да правят собствен политически проект. Или не са отишли в друга политическа група. Добре, добре. Окей. Okay. Просто не ми се говори с това, преки че вие... Не за друго, защото сега, нали, според мен друга е целенасочеността на този разговор. Да. Да. Кое е друго? Моля? Целе кое? Целенасочеността. Еми, ти определяш, ма сега аз казах, че говоря за всичко, ма някакси им би се струва, че тая тема е малко, нали, встрани от всичко. А има ли хора, които са от бенда или от екипа, които са били с теб в казарма? Не. Нямате. Но има хора от преди това, с които сме знам от училище, като Евгений Гочев. С Евгений. Кой клас запознахте с него? С Евгений ли? Да. Той беше в пети клас. А ти? Ти си по-голям. Да, за пръв път, когато го видях, той беше в пети клас. Ето го, другаря. Е, страхотен е. Моля? Велик. Кое страхотен. Това? Евгений, велик. Евгений е голям човек, наистина. Той е велик, защото е изключителен и е много талантлив, и музикант, и даже думата талантлив не е точна. Така, так си сега. Но да, това е истината. Той е наистина гениален. И това е изумително, а и на всичкото отгоре и добър приятел, и въобще супер е, че имам късмет да го познавам. И така, той наистина е много неща сме направили заедно. Боже. Даже вчера, нали, сме така на откровение и си говорим вчера, аз му казвам, добре, бе, ако беше поел по друг път, не с такъв долен, мазен чалгар като мене, ако беше поел по друг път, сега можеше си министър на културата. Можеше като той, нали, как се казва, седят го покани президента, композитор,
как ти можеш да я махнеш там. И да си някакъв композитор и да станеш министър на културата или да станеш ректор на консерваторията, ти с мене правиме тук някакви чалки. Не. И, ами да, ние сме такива. И казах, това не... Да, хората, някои хора така ни казват, тие, на които искам да ядосвам за това, че съм селянин. Наистина те... за точно тия. Наистина, ами, да. Точно така. Точно така. Всъщност, ние сме професионалисти, наистина, и музиката е много сложен път. Наистина, изисква много неща да знаеш, да научиш много работи. Да не говорим, че да твърдиш, че си композитор и че пишеш музика, това е, е много трудно и много сложно нещо. Като да речем да ти кажа, че си таненикаш у вас в банята, това не е да си композитор. Или да дойш и ми кажеш, гледай, какво парче направих. А? После тана хит това парче, верно. Ма трябваше да го пипнем ние. Кое? Не, верно, аз го направих. Чай са! Не, чай са! Чай са! Не, не, не. Чай са! Чакай са! Чай са! Чай са малко! Ама хареса ли ти изкушението? Парчето стана готино, да, така е. Страхотно парче. Той е на Къслев. Моля? Кой го направи това? Светлин Къслев и Евгений Димитров. Чай, малко, сега си говорим откровено. Кой го направи това парче? Кое, музиката ли? Музиката ли питаш? Или... Що се правиш на Вудса? Кажи честно. Защото музиката за това парче, ако кажа, ще те засрама. Кое? На за ще ме засрамиш ли? Да. Кога се ме виждал да се засрамвам? Е, сега. Значи, музиката за това парче го купих, би да го купих от интернет. Кое? Не го казвам, защото и на мен по-ми харесва да звучи, че е правено от Кукубен. Купих го от... интернет това нещо. Записах демото, е та музика. Записах демото върху нея и го пратих на Евгений. Да, точно така. И той ти го е пуснал на теб. Аз не знаеш, че той ще го пусне. И ти ми се обади и викаш, оу. Врачонски тъпанар такъв. Това не е верно. Никога не съм си изразил. Направо си много хубаво парче. Аз ще изпея припева, бъди готов да стане хит. Не мога кажа, че пък не е вярно. Не мога кажа, че пък не е вярно. Евгений после дойде и със Светлин Къслев направиха музиката, която вече е върху... Нали така? Точно така. Евгений Димитров и Светлин Къслев направиха музиката за това. За изкушение. Но тя е 90% същата като това, дето купих от нета. Защо лъжиш сега? Моля? Защо лъжиш сега? Защо лъжиш? Защо се опитваш по някакъв начин да кажеш някакви неща, които не са верни и после хората... Това ще издразним същите хора, които искат да сме от Учиндо и от Горна Бешовица. Да си гледат работата, ще кажа всичко. Той го направи. Да го духа бе, наша работа си е кой го направи. Кой да го направи? Ние го направи. Еми, кой да го направи? Ще кажем каквото си искам. Те... Какво ги вълнуват тия? Да, дето са дразни. Се, да слушат музика? Това? Да, ядосвам им се. Защо? Защото ме ма дразни, примерно, факта с това с тази челгия. Това челгия. Кое е челгия, бе, пич? За кое, кое имаш предвид? За нашата песен. Нашата песен била те челгия. Те казват, че е челга ли? Е, да. Що? Мишо, пееш ти в нея. А какво е? Е, честно ли? А кажи ти са, честно ли? Еми не. Добре, аз... Ти пълни говорят, има дразни. Теб... Притеснява ли те факта, че казват, че аз съм челгар? Не, не ме притеснява изобщо. Даже аз... Ти предварително трябва да се замислиш, ако си решил да пеем заедно някакво парче, е трябвало да знаеш, че на мен ми казват, че съм челгар. И трябва да ми пука. Първо въпросът е, да. Кой ми казва, че съм челгар? Именно. Именно. Също не, не. Кой според тебе казва, че аз съм челгар? Искаш да ти кажа от кой съм ги чувал тия неща? Не, не, не. Какъв е типажът човек, който казва според тебе, че аз съм челгар? И какво означава челгар? Челгар е да те омаловажат, затова го казват. Да, точно така, да. Тоест, те казват, примерно, той е челгар, омаловажавайки това, което правиш. Ба няма значение, че ти си завършил един куп, че си минал там по път, че правиш музика, че си инвестирал, това няма значение, ти си челгар. А някакъв друг, който прави нещо, което никой не го слуша и няма никакво значение, той е някакъв значим и стойностен човек.
Но те, това тревожи ли те, че ти идваш и пееш песен с един чонгър? Не, мен не ме тревожи изобщо. Даже аз. А притесни ли те, мога да изпееш една песен с някакъв, който не е чонгър и никой да не я слуша? А, така. Това поли ще изкефи? Не съм аз човек. Добре, тая песен, дето въпрос. Направихме, тя чалга ли? Ми не, не, какво е? Това ме дразни. Това подмятане, за да опитат да принизат това, което сме направили. Ма явно те дразни това. Да, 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 дразни. Аз дразните, че ти кажат, че си изпял песен чалгар, да. Или ти кажат на теб, че си чалгар. Е, аз влизам веднага в кюпа. Няма как. Вие, те, освен това ми казват, че съм и мафиот, и мутра, и кой знае още един куп други неща. Това притеснява ли? Най-вероятно са и същите хора. Сигурно, това притеснява ли те? Не, мен не ме притеснява. Така ли? Би ли ми казал, кое те притеснява? Не, дразни. Мен не ме притеснява нищо. Мен единствено ме дразни този етикет. Защо? Защото мисля, че е незаслужен. Към мен ли бе? Да, ти си той дече, ма защитаваш ли? Значи, както виждаш... Ще кажеш, Слави не е чалгар. Ти всъщност по този начин защитаваш и себе си. И казваш, не бе, аз не, Слави не е чалгар и аз затова не съм направил песен с един чалгар. Не. Защото ти песен с Бербатов нямаш. Песен с братя Халваджан нямаш. Тоест, тях като си ги канил, вече ти с тях не си пял. Да. Но с мен имаш няколко песни. Да. Не е само тая изкушение, преди това имаш парчета. Да. И какво значи това да? Затова ли ме покани? Да дойда да седна срещу тебе и да кажеш, няма значение си чалгар. Защо го извърташ така? Как? Аз ли го извъртам? Аз не съм казал, че ти си чалгар. А какво каза? Казах, каза, че... не ми пука, че си чалгар. Не. Голема работа. Това не е вярно. Каза, че не ти дреме, че си чалгар. Важно е, че продаваме много. Това ли те вълнува? Ти пееш ли тази песен, като ходиш на участие? С един микрофон излизаш и почваш. Кой ти казал така? А как? Преди, че не имам бенд ли зад мен? Моля? Че не имам група зад мен? Ми немаш. И като не имам групата, какво? Е, ми ходиш сам и пееш сам, като поп-фолк певица. Е, чакай, Те пеят чалги, ти да. Пееш изкушение. А ти като не си поп-фолк певица и ходиш с бенда, пя ли изкушение некъде изобщо? Въобще не съм ходил на участие. Ми аз па ходим да го пеем. И кой пее моя глас, бе? Ми никой. На плейбек ли, бе? На полу. На полу ти си пееш, твоето аз пея на запис. Не, на втория куплет, където си ти. Съм... Как на втория куплет, където съм аз, бе? Аз почвам от началото. Бе, да, бе. Но имаш и втори куплет. Ти ме игнорираш в началото, така ли? Не, не съм. Не, има не го си? Там е. Там е, там е. Там. Верно, как го пееш това парче? Да оставим етапа на страна. Как го пееш? Давай, изпей го. Дай. Дай да видим къв певец си. Няма плейбек. Давай, изпей го. Не, аз ще ти пея втори глас. На плейбек си ти. Дай да го изпеем заедно, бе. Айде. Айде. Двама певци сме. Така. Така. Започваме с тебе, с твоя припев. Моля? Започваме с твоя припев. Така започва парчето. Да не се дръпнеш са. Сега почваш ти, а? Преди не, малко не пееш. Защото аз на припева казвам... И си ти? Ти това пееш през цялото парче! Верно е! Верно е! Това ти е пеенето на това парче, приятелю мой скъпи! Да. Обичам те, но пееш само... И чудеседа ли? Да. Да. Виждаш ли? Всеки може да го изпее това. Изпей го. А може ли да направиш моя рам? Между другото, парчето стана яко много. Да. И трябва ти кажа, че много хубаво и това, което написа Ивайло Вълчев по средата. Парчето е работа между нас, ние като приятели и като екип, защото ти си мой приятел и аз затова съм тук. Аз мога да се правя сега тук да се опитваме, сме забавни, защото аз имам огромен опит, но ти си мой приятел. Аз съм тук, защото ти си точен. Винаги си бил точен. Това е истина. И когато ми каза,
Слави, ще ми дойдеш на гости, знаеш, че аз не обичам да хода никъде. Когато ми каза, аз съгласих веднага, защото няма и не си се никога двумял или се чудил, когато съм те канил или съм ти предлагал нещо. Винаги си бил точен. Затова съм тук. Ти си свестен, затова съм тук. Това е моето мнение. Благодаря ти. Благодаря ти за това. Ей, започнахме за музика. Ай, си говорим за музика. За музика? За творчеството. Исках да минем и през каналето и през Куко. Не знам дали ти се говори за това. Не. Добре. Не знам дали ти се говори за това. Не ми се говори. Ти след казармата отиваш в консерваторията, нали? Да, чакай, че ме е интересно това. Биографично. След казармата къде отиде? Аз съм чул, че ти в консерваторията си бил... Няма да разказвам, ще кажа така само. Казаха ми, Слави, чул, да. Слави, да, казаха ми, Слави още в консерваторията влизаше в столовата, стои прав, разказва вицове и около него са натрупали хора. Ой, да бе! Да бе! И... Такъв ли беше? Социализираше вицове ли разказваше? Забавен ли беше? Аз бях забавен много още като ученик. Мен така ми викаха забавния. Значи... Дълги ли забавен? Все съм виждал забавни хора. Ама ти... Ама аз толкова бях забавен. Да, общо взето знам много вицове и да се разказват вицове, това не е актьорски талант. Да разказваш вицове, да знаеш точно къде е смешното и да знаеш точно как да го разкажеш и да помниш много. Трябва да помниш много, за да можеш да разказваш вицове, защото като почнеш да разказваш вицове, като свършиш един и веднага трябва да кажеш втори, после трети и така нататък. Пък аз помня много, така че да, разказвах много вицове и съм разказвал много вицове не само в консерваторията. Беше ми много приятно да бъда част от компания, да е весело, да е забавно. На кой млад човек не му е приятно това? Така че аз бях част от тия, дето разказват вицове, общо взето. А и трябва така, мацките харесват да си забавен. Да. Това е много готино. Една жена повече е приятно си смешен, отколкото си тъп. Може си много як и да си много направен, и да си много татуиран, и да си много, обаче ако си тъп е по-малко вероятно, отколкото ако си забавен. Да, ако да, си забавен, една жена накара ще се усмихва, това е голямо постижение, да знаеш. Разбира се, не е добре се усмихва, като се съблечеш, разбира се. Това е следващият хумор, който не е много приятен. И може да стресне и след това да се получи фал. Нали? Затова е добре да се усмихва до един момент. От един момент нататък е добре да пъшка. Да. Разбира се, тя винаги може да пъшка и без да й се пъшка, но ти не трябва да си подозрителен. Карай. Значи, карай, ако тя това пъшка, значи дори да ни се пъшка, ако пъшка, значи все пак то уважава. Значи... Обожавам. И да, полага усилия да пъшка и да ти е кеф. Това е много важно. Така че все пак не е год да си много смешен чак до края. Добре е да си смешен в началото. После, ако станеш известен, е по-лесно, разбира се, но пак трябва да си смешен. Значи не може само, защото си известен. И кук ти, Слави Трифонов. Значи аз казвам, здрасти, сега нали да питаш каква зодия си е тъпо. Да кажеш, дай си телефона веднага, пак е тъпо. Трябва да започнеш разговор. Да. Сега като си Слави Трифонов е по-лесно да кажеш здрасти и после какво си? Да кажеш здрасти и млъкваш. Здрасти. Здрасти и тя казва здрасти и млъква. И ти какво казваш? Трябва да й направиш комплимент. Най-добре е да й направиш комплимент. Една жена трябва винаги да... А що ти ги обяснявам тия неща? Ти си женен. В момента... Да, ма пък имаме хубав урок. Тази тема? Имаме хубав урок от Слави Трифонов. За жени си забавен, нали? Да. Забавен съм, но... Както и да. Дали, сега дали вече е било, не съм забавен. Моля? Това дали е било от уменията ти, които ти... Как влезна в Куко? Дали ти е помогнал от това да влезеш в Куко? В Куко? Да. Там е Владо Въргала, който е голям пич. Той е мой приятел. Тогава отдавна не сме се виждали. Той е причината и това, че всъщност аз имах
приятелство с Давлон Въргал е голям пич. Значи мога да ти кажа, че той е истински приятел и е много свестен мъж наистина, Влади Въргала. Не за друго, а защото просто е такъв човек. И ние се познавахме с него и така. Той е причината аз да влезна в цялата тази история. Покани ме веднъж да снимаме нещо, защото бяхме в една компания. Аз разказах вицове, той разказваше вицове. Ето, да. Да, и аз знаех много вицове, той се изкефи и после ме покани да снимаме в предаването Куку и така стартира. Какво снимахте тогава? Спомниш ли? Моля? Спомниш ли си какво сте снимали първо? Ами, ние снимахме, той ме покани да снимаме някакъв... Аз играех, не мога да ти кажа, нещо, някаква импровизация беше. И импровизирахме то, Куку беше цялото една импровизация, наистина. И така, и после започнахме и... Мога да ти разказвам много неща. Аз това не можах да хвана Куку. Гледал съм кое не можа да хванеш? Куку. За кое да го хванеш? За Кукуто. Какво си искал да хванеш? Исках да хвана да го гледам, но не съм могъл. А защо не си могъл да го гледаш? Твърде малък съм. Какъв си бил? Малък. Че като си малък не си могъл да гледаш? Не, нямаше. Да. Твоето детство е било свързано с тъмнина ли? Като бях живех в Рацал пещерите. Или си бил много задръстен? Не, просто... Не сте имали телевизор? А, ето, да. А били сте толкова бедни, че сте нямали телевизор? Да. Наистина ли? Да. Не, имахме телевизор, но ми казаха... Гледахте печката. Но ми го казаха... Но ми казваха, не, вие във врата на село не сте имали телевизори ли бе? Да, и ми казаха, имахме телевизор, но ми казаха, не го гледай. А кой яхте? Тук има една висока жена. Какво има? Една висока жена. Айде сега, ще пусти снимки. Мои съм се обличал като жена. Не, ще го... Между другото, най-трудно е да играеш... Жена. Не само жена. Трудно е да играеш пиян, циганин и жена. Това са най-трудно да ги играеш. Изглеждат много лесно да играеш пиян или жен, мъж да се прави на жена. Да. От това е адски трудно да знаеш. Много е трудно. Наистина. Трудно е да изглеждаш естествен или да изглеждаш непринуден, да изглеждаш забавен и най-вече да ти отива. Това е много трудно. Ти първоначално не се ли дръпна, като ти казах, че трябва да изиграеш скетч и да си жена? Кашал, не. Аз не знам, вие чувате ли го, какво говори? Ма защо, бе? Не те разбирам, виж... защо, какво? Не е добър въпросът ми, какво? Не знам. Какво? Чакай, пина. Какво ме попита? Не се ли дръпна, като ти казаха, че ще играеш жена? Не, да кажеш, не искам да играеш това жена. Това беше мое решение. Колко беше място, на което ние правихме общо взето, каквото си искаме. В началото измисляхме си, то беше студентско предаване, да. Чак после се професионализира и то чак като стартирахме каналето. Колко си беше студентско предаване, общо взето си правихме от ни хрумне, както решим, каквото поискаме. Така че на тази база аз съм решал да играя това. Ние решахме какво да играем. Защо? Не мога ти кажа. Не мога да си спомна каква е била идеята да направим това с Август. Август Попов. Да. Така че решихме тогава да се обличаме като жени. Явно сторило ли се много забавно. Да. Ще е яко се обличам като жени. 2 метра. Да, нещо подобно е било. Но не е лесно да знаеш. А и после се професионализирахме, което е много, много, много различно. Това вече е в каналето. Моля? Това вече като каналето. Да, вече тогава стана друг. Тогавашният шеф на телевизията, Хачо Бояджиев, светла му памет, той отидохме при него и той каза, хубавото шоу се прави с много пари и трябва да бъде професионално. И тогава, благодарение на него, стартира предаването каналето и тогава започнахме да сме по-професионални. С какво се промени? Моля? С какво се промени? Кое? В какво се изразява това, че е станало по-професионално? Преди това вече се беше появил Куку Бенд и вече започна да се прави така, както се прави професионално. Да си има екип, да си има сценаристи, да има режисьори, които работят само това. Още професионализирахме го. Колко време изкара това? Не знам колко време е... Каналето ли? Каналето, да. Каналето изкара на 2 години. 3. 2. 2,5. И защо приключи това? Ами защото ни спряха. Защото направихме нещо, което подиграваше тогавашната ситуация. Нищо не се е променило, между другото. Било е като скетч ли искаш да кажеш? Ми скетчове, различни неща, които притесняват политическите субекти. И сега е така. Парадоксално, но и сега е една песничка, която направиха моите сценаристи и я пуснаха.
притесни до толкова, че всъщност аз днеска давах обяснение пред комисията по... как се каже, тая комисия, която нали, не може да се подиграваш на жени, тази комисия, която мен ме кара днеска да давам обяснение. Ако се бяхте подигравали с мъж, по-добре ли щеше да е? Моля? Ако се подигравахте с мъж, щеше да е по-добре, така е? Ами да. Според тая комисия е така и аз трябваше да се оправдавам днеска наистина. Давах обяснение защо сме направили тая песничка, в която аз въобще не участвам. Да, тя на сценаристите. Да. Ами не знам защо мен, но трябваше да дам такива обяснения и нищо не се е променило. Значи за вече колко години ще станат? 30 години? 28 години? Нищо не се е променило. Нищо, наистина. Нищо не се е променило. Това е много тъжно, но някаква песничка, някакви хора пеят нещо и това фрустрира до такава степен, че мен също ще ме дават на Европейската комисия. Да. За тая песничка. Ти си по-бетер от 50 Cent. Това е рападжийска ситуация. Ми не знам защо е така. Може би има, защото има и други неща. Нали? Там има политически проект, някакви други неща. Но това много ги тревожи и много ги тормози, наистина. Комисия по дискриминация. Че се опитам да се сета как се каже тази комисия. Ама за женски. Комисия по дискриминацията има така комисия. И това е хубаво, че има така комисия, но тя днеска се занимава с мене. Защо тая песничка е изпяна песничка за Кака Лена? Да, да, да. Кака Лена, Кака Лена. Не пей, Сачев. Не, аз няма да я пея. Тя е пеят сценаристите. Но това е за тая песничка. Днеска се обяснява комисията по дискриминация. Днес. Добре. А спряха каналето да. За нещо подобно. Куко го спряха за нещо подобно. Така. Каналето го спряха, защото тогава пак имаше според тях подигравка с пак с някакви такива неща и после СДС, пак подигравки. Това е Камен Воденичаров, който имам честа да е мой приятел, да продължаваме да работим заедно. Тогава бяхте заедно също в каналето? Обаче, да, в каналето, да. Аз съм чул, че се разделяте на два екипа тогава. Разделяме се на два екипа, защото един екип остана да прави каналето, а другия започна да прави хъшове. Това е твой проект вече. Хъшове е твой проект. Моля? Хъшове е твой проект. Не, не, мой, ние сме екип голям, да, много хора участваме, но голяма част от сценаристите и така нататък, и Кукубен, и така нататък, ние започнахме да правим хъшове. А Камен останаха да правят каналето, после ние направихме от хъшове едно предаване по национална телевизия и го свалиха, защото се подигравахме на СДС тогава и трети го път. Свалиха. Моля? Това е трети път, същото нещо. Да, и ни свалиха и... Значи, в шоуто на Слави имаше няколко пъти такова отношение, но не на американците, които притежаваха телевизията в началото. Следващите собственици започнаха вече да се тревожат много силно от политическата сатира, докато стигнахме до 19-та година от шоуто, в което вече не можеше да се прави политическа сатира, защото те искаха да знаят кой ще ми идва на гости и искаха да контролират смешките, които се пишат в шоуто. След толкова години, 19 години всеки ден, аз имам над 5000 предавания. И след тия 5000 предавания, новия договор, който трябваше да подпиша с BTV, трябваше да е вече те да ми контролират смешките и кой ще ми идва на гости. И аз казах не и тогава спряхме предаването, което се казваше шоуто на Слави. Сега правиме други неща. Би ли ми разказал за хъшове? Хъшове, твоя идея ли е? Ти, не, на сценаристите. На сценаристите? Да. Сценаристите, които... Голяма част от сценаристите, които сега продължават и пеят песничката за Кака Лена, Кака Лена. Там с парапета, нали се сещаш? Да. Кака Лена и парапет. Но не е имало парапет. Но не. Парапет не е. Не, имало е парапет, но всъщност то нямаше парапет. Разбираш ли? Да. Просто защото той е хвана за газа.
това е истината. И може би тая песничка оттам ги фрустрира и затам днеска ме дава да се обяснявам комисията по дискриминация, дали некоя е фанал, некоя друго гадже за газа. Разбираш ли, оттам и аз се обяснявам на комисията по дискриминация. Това са нормални неща. Сега един мъж, като иска да прави някакви неща, хваща там за това. Не казва, че имало парапет. Въпрос е... Между другото, това са едни от най-плахите аплодисменти, които съм чувал. Няма проблем. Може би и затова тая песничка, тя е някаква тъпа песничка. Това е тъпа песничка, не някакви си там тъпи смешки. Това е така. Въпросът е доколко си свободен. Погледаш тая малка картина там. Това е моят балет. Чаровно е. Да, балета чаровно ми е върха. Не. Тия години. Да, голям чар, да. Това е годжи. Кажи сега, какво искаш? Искам да ми разкажеш за хъшове. Много. Кво ти разкажеш за хъшове? Там ми е... Малко е... Дивия запад е работа. Много е хубаво, че... Ми нямаше ли само една телевизия имаше? Да. Само БНТ. Ние бяхме изхвърлени от БНТ и правихме телевизионното предаване и го разпространявахме по различните кабелни телевизии с видеокасети. Да, с видеокасетките. Да. За да издържим, ми издържахме две години и половина и после се появи BTV и ни предложи да работим в BTV. А какво значи за да издържите? Има ли сте пари спестени да го правите? Аз имах как спестени пари. Защото ми е много интересно. Това значи има ли сте спестени пари? Ми не знам. Аз съм той дед плаща. Нищо. Моля? Има си спестени пари за... Аз съм той дед плаща и плащам и до днес аз. И това е логиката да е такава. И така е правилно да е. Да. Аз съм той дед плаща. Да? На теб кой ти плаща? Майка ти? Нали тя ти е продуцент? На теб майка ти ли ти плаща? Не. Моя отговор е също. Майка ми е давала пари, като съм бил дете. После аз започнах сам да се издържам. И те съветвам и до ден днешен и ти да го направиш. Крайно време е да бъдеш голям вече. Мислиш, че майка ми ме издържа ли? Ми кой ти плаща? Тя ти е продуцент. Какво се правиш на луд? Кой ми? Верно ли искаш да се пробваш с мене да се спиеш? Честно. Нема да се правиш. Наистина, майка ти ти плаща. Що глупости сега? Що, нали? Аз знам, че майка ти ти е менеджер. Ма тя ми е менеджер, ама на моите пари. Тоест, ти искаш да кажеш, че на менеджера му плаща изпълнителя, така ли? Обратното да. Е, бе. Да, не, при нас е така. При вас ти плащаш на майка си? Еми, да. А ти искаш да разкажеш как изкарвам пари ли? Какво правиш? Да, ти как изкарваш пари? Няма проблем. Как спести ти пари за това предаване? За кое предаване? Е, за това, за хъшове. Ами аз бях спестил покрай това, от че... От мама! Откъде ги спести? Ами от БНТ, откъде ги взе тия пари? Преди това имаше предавания и аз ходех на халтури. Имаш ли представа какво е да ходиш на халтури? Аз ходя всека вечер. А, и пееш с... Виж какво? Това е отговорност. Може да звучи клиширано и аз го казвам и съм го казвал там по край някакви такива откровени моменти, но истината е и това е истина, а силата е в истината е, че хората, които са мой екип, са вървяли заедно с мен и са ми се доверили и аз имам отговорност най-вече към тях и те са моето семейство. Това е истината. Не успях да се ожена и по някаква причина така се случи. Не съм и виновни моя екип за това, но това си е мое решение и аз приемам наистина, че те са моето семейство и аз трябва да се погрижа. Така че аз трябва да направя същата работа. Да. Сега аз знам, че прозвучи мелодраматично и имаме и публика, но сега такава е истината. Нали? Аз говоря, може би това ми е и проблема с някакви неща други, с които се занимавам, че съм твърде брутален и директен и прям, но приел съм, че така живея и вече ми е късно се променям, така че за мен казвам нещата такива, каквито са. А искал ли си да бъдеш друг? Не. Да кажеш,
да трябва да е излъжен. Ами не знам, виж сега, лъжата е, някои хора искат да бъдат излъгани красиво. И това е много готино, защото всъщност, ако можеш да лъжеш, може да правиш някакви, да хората да ти вярва, да кажеш това, което те искат да чуят, и това прави нещата да бъдат, как да кажа, да успееш, може би, за някакво кратко време или за по-дълго време. Сега влизаме в някаква така тема, но всеки сам си избира сега. Аз избирам да не е така. Може би, не знам дали... Крайна сметка, времето разкрива истината. Продължавам с някакви тъпи клишета, но то е не така. Не са тъпи клишета. И поради тази причина, не знам. Аз ще ти кажа нещо. Дори най-големия лъжец мрази да го лъжат. Според мен, обичат да ги лъжат хората, когато им кажеш това, което искат да чуят. Но пък това после става ясно, че не е било вярно. Да. Аз обичам да обичам. Аз предпочитам да казвам това такова, каквото е. Не знам с другите как е. Сега влезнах преди 2 години в някаква история, която наистина това е част от играта. За съжаление, това е наистина нещо, което ме отвръщава, а не просто ми е трудно да го преодолявам. Но правя каквото мога по въпроса и аз съм такъв какъвто съм. А какво ме пита? За хъшове? Да. Ми, там беше подобно. Имаше такава политическа пак някаква тегуба заради някакви хора, които тогава бяха политически лидери и смятаха, че са непогрешими и са султа на земята. Има такава политическа група в България, която смята, че са непогрешими и са султа на земята. Тоест, те са върха. Те не могат да правят грешки. А пък това не е вярно. А пък аз съм селянин и ми дреме. И поради тая причина правя каквото си искам и така. Но има такива хора, те спряха хъшове. Наистина. Тогава имаше една телевизия, спряха хъшове и ние трябваше да правим да. Това е цепена на телевизор и наистина, защото всъщност това беше истината. Не можеше да има такова предаване. Не трябваше да има такова предаване, защото то кара някакви хора, които имат политическа власт, да смятат, че са непогрешими и с тях не можеш да се ебаваш. Тоест, не можеш да се ебаваш някой, който е на власт, защото той, видиш ли, ще спре от телевизията или пък ще ти каже, ти сега ще ходиш в комисията по дискриминация. Да, абсолютно. И отиваш там и казваш, няма парапет. Чая идея беше това да се чупат телевизорите. На сценаристите. Е, тия са ти злата. Още те са ми тегуба, виж, до ден днеш. Благодаря на тях само проблеми. На сценаристите, да. Наша идея беше. Слави, дай да счупиме няколко телевизора пред. Ами не трябваше това да спират предаване, защото то, видиш ли, се шегува и иронизира тия, които управляват. Не е правилно това. Трябва да има свобода. После много по-късно се появи интернет такъвто е, за да може тото да прави каквото си иска. Да. Преди нямаш интернет, имаш само една телевизия. Представи си колко е сложно. Само една телевизия. Сега поне има различни телевизии. Това е хубаво, обаче това е хубав протест. Моля? Хубав протест е това. Ти ли си той, че ми каже кой е хубав протест? Защо да не съм аз? А кой трябва да ти го каже? Имаш си човек, дето чакаш той да ти каже. Някакъв капачитет. Много хубав протест. Ей, добре, че направи този протест преди толкова с години. Много хубав протест. И що па да не е хубав? Ма ти що не даваш никой да ти каже нищо хубаво? Не, бе, не знам защо смяташ, че е хубав този протест. Ма ти що смяташ, че аз не мога да кажа, че е хубав? Казвам, един протест не може да бъде хубав. Ама аз мога да го определя като хубав. Що? И що не? 100 евро. 100 евро. Да, защо не даваш хората да кажат нещо добро? Ето, както аз опитвам да кажа на няколко пъти нещо добро за теб. Ти винаги ме парираш. Добре, кажи ми нещо добро за мен. Моля? Искам да ми кажеш нещо добро за мене. Моля те, кажи ми нещо добро. Ето, казах ти се опита да ми кажеш, че ти къв си да ми казваш. Защо да не мога аз да ти кажа, за кое че, е това, приятел? Че това е добър протест? Виж сега, то, според мен, нали, приятелски, така. Ти казвам, един протест е свобода. И това е много важно, че живеем във времена, в които можеш да протестираш. Според мен няма хубав или лош протест, просто е хубаво, че има протест. Хубаво, че го има, да.
Ми да, хубаво, че има протести. Че имаме свободата да протестираме. Това е толкова, толкова важна гаранция за това, че живеем в свободна държава. Така че е хубаво да можеш да протестираш. Да, така е. Това време БМК създадено ли е по това време? Вече има БМК, нали? Не чух от ръкоплясканията. Има, има ли БМК по това време вече? Какво има ли бенд? БМК. БМК? Дали, да. По време БМК на... се появи тогава, защото това е българска музикална компания. Тогава решихме, че трябва да продуцираме, за да можем да, да се издържаме. И започнахме да правим музика. Абе, имаш си афинитет към саксофона. Гледам, служил си го най-отпред. Моля? Афинитет към саксофона, към най-отпред. Малко сме тука ретро. Супер сте, бе. С тия прически. Супер е. Ми опитах се да му обясня на Евгени, че тая коса е отвратително, но ми отне много време. А и как, да, как да го приемеш човек, който ходи с опашка, нали? Да, по това време, това е малко, да, тъпо, нали? Бачка. Така че аз се махнах, да, по едно време, после Евгений си махна прическата и така. Създадохте БМК. По това време има БМК. Ами ние създадохме, защото трябваше пак така да продуцираме. Правихме различна музика. Но най-вече комерциална. Част от БМК са и Мария Лиева дори. Това е едно от малките снимки, които ми е трудно да гледам. Виж, че е изрусен, бе. Обърни се, виж го, той стоя е там, да, и така. Виж, че е изрусен, бе, човеч. Не стига, че с тая шашева прическа ми е изрусен. Прилича на кучето от МПЧО. Прилича, да, прилича. Кажи сега, какво? За БМК исках да питам. А, по това Мария време... Илиева, Каризма. Сашо Роман даже. Сашо Роман. А и много други такива и поп-изпълнители и поп-фолк изпълнители. Вие не сте били ограничени в стил. Вие сте искали навсякъде да се участвате. Сега, сега, нали, е... Не, стил. Не е така. Ние искахме да правим готина комерциална музика. Професионално направена. И ето, ние направихме на Силвия Кацарова един албум. Ние сме работили, но правили сме парчета, които не сме ги продуцирали ние, не сме ги издавали, но примерно сме правили парчета, в които са участвали и Васил Найденов, и Стефан Димитров, който сме имали честа да работим. С много музиканти сме имали честа да работим, но ни е било много и продължава да ни е много кеф да правим хубава музика. Да. Знаеш ли, беше ми на гости Сашо Роман преди една-две седмици. И знаеш какво ми каза? Не. Вика, моля? Вика, Сашо Роман каза така. Абе, един път не ми взеха пари тия хора. Нито и като участие, нито за клипове, нито за, за нищо. И аз съм им безкрайно благодарен. За това, че не сме му взели пари. Да, бе, човек. Не е ли благодарен, че сме му направили музика? И това, всичко това. Каза, Сашо Роман това е. Пее уникално. Той има изключителен глас и той е много, с много богати тембри. И когато много е тембров гласа му, и когато почнахме да правим такава комерциална музика, в която има български фолклор и балкански фолклор, той много ни се стори подходящ заради начина, по който изпълнява музиката. И така, той е много интересен певец. Много. Въпреки, че много хора биха казали, да речем, от тия, които определят кой е чалгар и кой не, но няма лоша музика. Тоест, няма... има лоша и добра музика. Няма музика, която да е, защото е този стил е лоша. Той е много интересен като, като певец. Много интересен. Той вика, че не знае защо е Роман. Не знае. Слави го измисли. Сашо Роман. Аз измислих това име, да. Защо Роман? Спомниш ли си? Как така ти хрумна това? Той е Александър Първанов, се казва. Просто имам, да, знам как се казва. Хората не знаят. Ми така ми е хрумнало. Де, просто имам, и аз имам някакви гениални хрумки. Не, защото... Не само ти, дед, купуваш от интернет. Ма па ти пееш припева. Да. Интересно ми е за Сашо Роман, защото го питах и той човека настоява. Ще питаш Слави. Един ден си питай си Слави. Той ще кажеш, то Роман. Нямам представа. Имаш обяснение, нямаш. Не. Нали знаеш, че там в нашия край има едно... Всеки си има своите Роман. Малки тайни. Ще скрия Сашо за Роман е твоята тайна. Моята малка тайна. Жестоко.
Каризма. Каризма бях при вас. Вие ли ги създадохте като дует? Каризма. Значи трябва да знаеш, че Миро е много, много, много талантлив певец и е много талантлив и като още като шоумен и като музикант. И бяха много, те ни направиха страхотно впечатление, когато ги видяхме за пръв път, Каризма. И ние им направихме едно парче веднага. Ма защото... как така? Къде сте ги видяли? То е имало вече Каризма. Те са се изявявали като Каризма или по-отделно са се изявявали като Миро? Те мислят, че пееха в един ресторант. Да, имаше един ресторант, той се казвал пеещи сервитьори. Некви сервитьори, да. Пеещи сервитьори. Там ги видяхме и въобще ми направиха страхотно впечатление и така. И казах на Евгений, това е супер, дай да ги направим и така. Те според тебе как става? Не знам, вие ли ги кръстихте, Каризма ми е въпрос. Не, те мисля, че Евгения, тук мисля, че те си имаха такова. Това си беше тяхното име. Харизма, то, което е, нали, това, този термин, но те се бяха кръстили вече Каризма. После, когато се разделиха, нали, беше тъпо, защото Миро дълго му викаха Миро от Каризма, нали, което да. Е. Нали? И Галка от Каризма, да. Да, както на тебе дълго ще вика Тото от Скандал. Нема лошо, това е супер. Нема лошо, нали? Аз се кефа много. Но ти имаш и индивидуална кариера. Ма аз съм си Тото от Скандал. Нали? Кой си? От Скандал. О. Мо ми викаш от Скандал даже, ако искаш само. Да. Да. Що, лошо ли да си не. Част от група? Виж какво? Екип е трудна работа. Особено ако има жена. Значи има ли жена? Има ли хетеросексуални мъже наоколо? Мъка. Мъка. Проблем голям. Да. Да, голям проблем. Колко? Спомниш си колко? Колко е голям проблем, ли? не питай. Много голям. Любовни взаимоотношения в екипа. Ами защото, виж сега, творците са, любовта ги зарежда. В интерес на истината, мъката ги зарежда повече, но и любовта е много зареждаща и когато има творци наоколо и като има и жени, особено пък са и хубави, пътей като се показват по телевизията са хубави и става голям проблем. Голям проблем. Жените тото са голям проблем. Еми то затова има комисия за тех. Когато си прав, прав си. Ние не сме такъв проблем. Това... Когато си прав, си прав, да знаеш. Жените ли са били най-големото ти вдъхновение за музиката? Най-голямото ми какво? Вдъхновение за музиката. За не, песни. Жените са ми били най-голям проблем. Да. Ама пък проблемите правят хубави песни. Кой? Проблемите правят хубави песни. Тия неща в живота създават да, най-хубавите песни. Да, вдъхновение, като си хетеросексуален, вдъхновяваш от жени, нали? Да. Ако си хомосексуален, от мъже, предполагам, но от жени вдъхновението е за жени. За какви? Всичко е в името на жена, бе. Всичко да. Е заради жени. За какво друго? Така, целият свят това така заради това върви. Всичко е заради жена. Имал ли си песен за жена? Имаше един велик актьор, който имам честа да участва в една моя песен. Той се казва Джоко Росич. Той има изключителен глас. Имаше. И участва в една песен Йовано Йованке, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. И, цигарата ми трябва. Не цигари, цигарата. Та Джоко Росич, скъпи ми приятели, които ни гледате, той е голям мъж беше, защото беше голям пич, наистина. Абсолютно широк скроен, готин, в пълния смисъл човек, който, нали, така може да му се възхищаваш само. И когато записвахме Йовано Йованке, мисля, че една сутрин, Евгений, сутрин ли го записвахме? Сутринта, да. Поверим. Да, и си говорихме с него и така много откровено. И той ми каза, знаеш ли какво е, Слави? Абе, не забравяй да казваш на хората, които обичаш всеки ден, че ги обичаш. Викам, що бе? Той вика ми, щото един ден ще дойде време да умреш. И преди да умреш ти е мъчно, че не си казал на тия хора, дето ги обичаш, че ги обичаш и няма можеш да върнеш времето назад. Каза на тия хора, дето ги обичаш всеки ден, че ги обичаш.
И каза друго, да знаеш всичко, има смисъл да правиш заради една жена. Викам, що да викам и за какво друго? Викат всичко, аз викат, каза, което съм направил, съм го направил заради жена. За какво друго? Жените са смисъла за всичко. Тоест една жена, разбира се. Какъвто смисъл може да ти е една жена, кое друго да е? Така че той е много прав за всичко това. Мъчно ми е, че почина, но такъв е живота. След винаги се стига до там. Но той беше много готин пич, наистина. И много се радвам, че участва в тази песен Йовано Йованке, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. Заради Македония! Гледали ги ти тиктоци? Да, това е велика песен. Да, тя е българска песен, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. Ами много ясно, правилно. Ами да. Казвам го с най-голяма отговорност. Всички българи от Северна Македония, които са с българско самосъзнание, съзнание, и тия, които не са с българско самосъзнание, ги поздравявам с песента Йовано Йованке. С началото на Джоко Росич. Да. Виж сега. Мога ли една молба, рядко си позволявам? Супер. Може ли, тъй като предаването ти няма да се излъчва на живо? Ей, тук това, като казвам, ги поздравявам с песента Йовано Йованке, да вземеш да пуснеш тая песен Йовано Йованке. Аз имам една молба. Каква? Може ли вашия канал да ме не страйкне, ако го пусна? Така. Какво? В интернет, моля? Ако пусна вашата песен, да? От вашия канал, които, да? Мисля, че КВЗ се занимават, управляват правата, ще ми блокират клипа. Кой ще блокира клипа? Саното. Той клип е мой, не мога да ти блокира клипа. Е, да, но той управлява правата в интернет за него. Тоест някакъв друг човек управлява моите неща? Да. И аз кой е този човек? Александър, не знам да кажа ли. Да. Това е компанията КВЗ. Александър, коя Саното? Компания? КВЗ, КВЗ. Компанията КВЗ ми управлява на мен правата. Да. Е, ти не знаеш, ние сме го правили с Евгений това. Ще го оправим това. Ще го управлявам. Уверявам те, че ще направим необходимото, не се трябваше. Не мога да кажа управлява. Те по-скоро пазат да не се използва с комерциална цел от някой друг в интернет, фактически, да изкарват пари. Кое? Песните, вашите песни, авторски. Да не се използват с комерциална цел. От други канали. Да, с комерциална цел. А с каква цел да се ползва? Еми може, примерно, клипа в интернет да е демонетизиран, да не изкарва пари. Тогава може да ползваш песента. Но ако изкарваш пари от това, че си опуснал тая песен, тя трябва веднага да бъде, или да бъде свален клипа, или монетизацията да отиде при авторите. Бе, много си светнат за изкарването на пари от песни. Бе. Много ме изненадваш. Аз лично с тая песен, че... да, поздравявам всички българи. Ще я пуснем, ще я пуснем. Кажи моето момиче, нали знаеш, че те обичам? Да. Казвай се. Питахте дали имаш песен, която е за жена, която си отиша и си казва, ей, тази песен ще я направим конкретно за тази жена. Песента няма любов. Шегувам се. Чакай! Няма любов! Не намерих любов! Преобърнах всичко, ала не намерих любов. Да. Няма любов, или както е казал великия поет Ивайло Вълчев, или просто всичко ти си дала вече на друг. Имало е някой друг. Значи тото като... винаги има някой друг, стига, бе, който стига. Иска да дойде и да се намеси, ма да не е тройка, ми да е той, ма и да не си ти. Да, да, точно така, да. Винаги има някой друг. И ако не е страхлив... Магърдич Хаваджан, като ни беше на гости, каза, че тук сте снимали Жива рана. Той се е намесил това, като някой друг ли? Как? Хаваджан е бил някой друг. Не, сетих се за тази песен. Живарана тук я правихме. Каза, че сте я снимали в тази... Абсолютно, тази. И той прави. Халваджан, имал съм честа с Магърдич Халваджан. А, я спри тук. Имал съм честа с Магърдич. Това коя песен е? Моля? Коя песен е та? Живарана. Това е същия декор, бе, човек. Малкия телевизор. Значи, имал съм честа да правя с Халваджан.
Вие сте я снимали на Притото тази песен. Еш. Ми ние сега сме го опънали сета. Искаш ли да изпееш нещо? Камери имам. Мога снимаме някоя нова песен. Кажи за хубаджаните. Снимали сте я тук тази песен? Добре, не моля ти се. Ето от БМК. Режисьор, да, Магърдич Халаджан. Това е... Магърдич Халаджан е човек... Магърдич. Да, Магърдич. Добре, Магърдич Халаджан е човек, с който сме прави много парчета, защото той много харесваше и винаги е, така сме били заедно екип, когато сме правили нашата музика и така. Чия е текста на тази песен? Не, Вълчев. Добре, какво да гледаме тихо, как не, има някаква песен? Мисля си, как протича процеса за правене на песен? Ти правиш кантото, той пише текста върху... Не. Значи в основата на всичко е Евгений Димитров и Ивайло Вълчев. Те са в основата на всичко. Всички останали ние сме част от процеса, но ние правиме, допринасяме който с който може. Това е групова работа, наистина отборна работа, но в основата на всичко е Евгений. Абсолютно, безусловно. Той е този, който обработва, прави, създава всичко. А пък Ивайло Вълчев е основният човек, който пише текстовете. Имаме и другите текстове, разбира се. Да, но той върху какво пише текста? Върху твоето канто, което си направил предварително? Или... Върху закуската. Върху какво пише? Върху кантото, да, върху кантото. Въпрос ми е, ти ли правиш кантото? Кой ли прави кантото? Да, защото кантата са много специфични. Ти глух ли си? Ти ли ги правиш? Къде да знам? Ние участваме, пак казвам, с това някой може да допринесе за създаването на кантото, но основната работа е върши Евгений Димитров. Ние сме участвали в създаването на различни... Сега много хитове сме направили заедно с Евгений. В много от хитовете е участвал Годжи при създаването. В много и Цветан, и Гъмзата. Но Кокобент основно са били тези, които са, крайна сметка, са участвали в създаването на проекта, на продукта, но Евгений Димитров е този, който е най-важен. Аз имам много песни, които са ми любими. Моля? Много песни, които са ми любими от твоите, които ги харесвам. Но ти имаш ли си любима песен от твоите? Любима песен? Да кажеш, примерно е като пея Цвете мое. Любима ми е песента Йовано Йованкис, която поздравявам всички българи от Северна Македония. Как се сещаш? Как се сещаш? И всички българи с българско самосъзнание и хора, които нямат българско самосъзнание в Северна Македония, заради това, което направиха на този младеж Пендиков, аз поздравявам. Вече го казах. Казвай се, коя ми е любимата песен? Ако имаш, ако някой от тях ти е любим. Ние имаме много песни и много от тия песни изпълнението на концерти е било наистина... Това е много емоционален момент. Имало е много песни, които публиката е пеела и ги пее. Даже на много от концертите от начало до края пее публиката. Това е страхотно преживяване. Как да го кажа? Как мога да го опиша? По единствен начин, че аз съм изключително щастливец, че това на мен ми се е случило. Тоест, аз съм имал... Да. Имал съм възможността да бъда на място, на което дори не съм си представил, че е възможно да бъда. И публиката е била това, което ме е стимулирало и мотивирало за всичко, което правя. И трябва да знаеш, ти дам един приятелски съвет, приятелю мой. Най-важното е да са доволни хората, които те гледат. Те са най-важните. Не ти, не майка ти, не който и да било друг. Нещо тя ти е менеджер. Най-важното са... Чакай, какво лошо има, че ми е менеджер? Няма лошо, бе. Няма лошо, мамин сладък. Няма лошо. Ти си ми сърдит. Няма лошо. Най-добре, майка ти да ти е менеджер. Защото като дойдех при теб и ти ми викаш, а искаш ли да те менажираме ние? И аз ти казах, не искам. Искам майка ми да ни менажира, защото майка ми ни е издрапала от калта и ни е направила скандал. И казах, ще остана верен на това нещо. Да? А лесно можех да кажа, искам да ме менажира Слави Трифонов, искам 7-8 да ни продуцират. Естествено, че искам. Това е мечтата на всеки един. Аз ще кажа, непрекъснато моля, защото не си сложил ни монитори да чувам какво говориш. Публиката ни чува, аз не те чувам, разбираш. Това го говорихме днеска.
Да. Так. Това е друга тема. Що бягаш са? Както и да, исках да кажа, че най-важното нещо е публиката. И го казвам съвсем сериозно, не защото ще търса аплодисменти или нещо подобно. Наистина трябва да подредиш така в твоята стълбица с приоритети, иерархична стълбица с приоритети. Най-важното е публиката. Това трябва да знаеш. Ако тя ти е най-важната, може и да имаш успехи дълго време. Ако не, смяташ, че ти си най-важен. Виждал съм много хора, които се смятат за по-важни. Стават звезди, почват да пеят. Дали в песните, в танците, в свиренето, в политиката. Всеки хора, които се мислят за по-важни от публиката. Не е вярно това. Публиката е най-важен. Да знаеш. Казвам ти усем сериозно. И за това казах, след това споменах и майка ти, но не за друго, защото тя ти е менеджер. Не, малко хора майките са и менеджери. Да. Майките ти е менеджер. Майките и бате. Да. Сериозно е? Сериозна работа. А грешно ли е според те? Моля? А грешно ли е според те? Дали е грешка? Да. Не. Не знам, не мога да кажа. Аз се запознах с нея преди, докато още беше пусната завеса. Да, и какво си викаш? Менеджер. Направи ми много хубаво впечатление. Защо? Майка ти е много готина. Защо? Ние с баща ти сме били в казармата. Не знам да го кажа. Аз познавам цялото семейство вече. Я кажи, проблем ли е, че е менеджер, майка? Кой? Майка ми, че не е менеджер. Нямам представа какви са ви взаимоотношения. Ма казваш го пет пъти, се едно, че е проблем. Не го казвам там. Много се радвам, че майка ти е менеджер. Значи аз трябва да ти кажа, че на много неща съм се радвал. Да. Ма това, че майка ти е менеджер. Да. Това ми е голям кеф. А кой трябва да е? Моля? Има ли правило? Не трябва да е майка ти, не трябва да е роднина. Или има ли такова правило? Не знам. Трябва ти е менеджер той, който най-става за това. Явно при тебе майка ти е той човек. Явно съм го оцелил. Да. Как се казва майка ти между другото? Ани Дамянова. Как? Ани. Твоя менеджер. Да. Просто го казваш пет пъти и се опитвам да разбера дали е проблем това. Не. Звучи като проблем в твоя свят, защото в моя не е. Това е друга тема. И за публиката го правим. Питахте, исках да те питам още за песни, за турнетата. Защо решихте да тръгнете на турне? Не можеш ли да си правите халтурите? Защо когато тръгнахте на тия големи турнета по стадионите, за което шапка свалям, как се навихте на тази смелост? Другите, що не го правиха? Да, предам, може би, защото не са си мислили, че дойдат хора да ги гледат. Според мен е точно така, да. Не знам, няма представа. Не знам как идва такова решение. Според мен, от моментите, в който започнах да се базирам все пак на продадените касети, защото тогава бяха касети. Да. След като продавахме толкова много касети, логично беше, че ще има много хора, които ще решат да дойдат да ни гледат. И така рискувахме първите концерти, но понякога наистина е изумително. И с Евгений, който освен, че има качество на композитор и още има и качество и на менеджер. Предлагаш да ми стане майка ли? Аз мога да кажа, че той ми е нещо като майка Евгений. Това съм... Исках да направя това сравнение, но реших, че ще се обидиш и затова не го направих. Но наистина носим, като майка ми е Евгений. И така. И много сме се... как да кажа? Представи си как се притеснявам. Отишли сме толкова хора, техники, всичко и си представяш дали ще има билети продадени, дали ще дойдат хора. И между другото, винаги първия концерт е бил във Враца. И отиваме във Враца и изведнъж целият стадион пълен. Това е било и голямо облегчение, и голямо удовлетворение, разбира се. Това са изумителни моменти. Пак сега аз еквилибрирам с настроенията заради желанието да има и смях и така нататък, но това са много емоционални моменти, наистина. Излизаш във Враца и хората са там и още е изумително. Изумително. Много е хубаво. Защо? Може да пробваш. Да, мисля.
Ти що страхуваш да не... Ако направиш концерт на стадион, може и да дойдат. Не. А ако не дойдат, ще се прецакаш. Не, няма се прецакам. Ще се натъжиш, но... Ти за два ли полетни театри, защото те... Искаш това да го направя на стадион? А какво ще правиш? Смисъл, ти искаш да правиш полетни театри, това да си говориш с хора. Да. Това е рисковано, защото няма много гости, с които можеш да направиш подобно шоу, да. А и е хубаво да има и пеене. Защото само да си говориш не е достатъчно. Затова трябва да има и група, според мен, и да пееш и ти, и гости, да каниш по-скоро музикални гости, с които заедно да можеш да правиш шоу. И то това си става друго предаване. Еми не знам сега, ако примерно сме на по-голямо пространство, има повече хора, и има и група, и има и микрофони, с които можем да пеем, може да стане повече, по-яко, защото тук имаше поне 4 или 5 възможности, в които можехме да запием парчета. Примерно изкушение, когато тръгнахме после песента Йовано Иванки, с която поздравявам. Или всеки други парчета, които се намесиха тук, ти ме питаш, представи си колко парт можеше да изпеем и от песента Няма любов до песните тип почти всички, които участваха до тук, като твои въпроси. Така че ще стане много яко, ако имаш група. Камен Воденичаров правеше такова предаване в твоето телевизия. Да. Нали така? Часът на Кокобент. Да. Как мина то? Как провървя? Оля? Добре ли провървя това предаване? Еми като цяло трудно върви кабелна телевизия. Много трудно. Това е голям зор, защото просто има много телевизии, има много продукти, е много сложно. А и най-добре в България върви телевизията за Мунда. Защото тя е безплатна. А пък, за да може да се произвеждат такива продукти, като телевизия, сега седим само аз и ти, но пак имаш екип, представи си, голям екип, това е скъпо удоволствие. И платена е, кабелните телевизии са платени и са скъпи, наистина, по света. А в България, българина обича да си плаща кабелна телевизия, но тя обикновено е много евтина. И, или пък въобще не обича да си плаща, защото има замунда. И това е много трудно да се издържа такъв екип. Много е трудно. Така, а защо се захвана да го правиш? Защото нямаше как да... Заради свободата, приятелю. Нямаше как да бъда свободен в BTV повече. Нямаше тая възможност. И трябваше да бъда свободен. Не трябваше. Аз съм свободен човек. И моите колеги сценаристите, и всичките ми колеги свободни хора. И затова трябваше съм... Не трябваше. Исках да бъда свободен. И другото, заради този референдум, който направихме, който не беше, как да кажа, не беше правилно да постъпят така с него. И затова направихме и политически проект, но пък то, за да се реализират един куп неща вътре, трябва да има много повече, как да кажа, много по-сериозни и като депутати и така нататък. И затова трудно се реализират тия неща, но пък... Важното е, приятели мои, да постъпваш правилно. Цената понякога е много висока. Цената е много висока, но пък сега ти си избираш. Като започнахте телевизията, какво искаш да направиш с предаването? Сега, нали, вече не се казва шоуто на Слави, казва се... Не, шоуто на Слави аз го водих дълго, дълго и в, да, и в телевизия 7-8 TV. Да. И там го водих дълго. Но от един момент нататък просто... Що го отстъпи? Моля? Защо го отстъпи? Не съм отстъпил нищо. Аз да не съм седнал... Що не го водиш? Моля? Що не го водиш? Кой е дългия или краткия отговор? Дългия. Нали дългия ни е на гости? Виж сега. Воденето на такъв тип шоу
всеки ден по този начин е много различен момент от представата и на хората, които гледат, и на моята представа в началото. Ето ти сега задаваш въпроси, но си толкова освободен от липсата на един куп ангажименти, които са свързани с определено време, с определен рейтинг най-вече, с определени резултати, с толкова много участници. Екипа на шоуто е от около 150 човека. Ти си върха на иглата и трябва да направиш всичко възможно, те да бъдат добре организирани и в крайна сметка да има добър резултат, защото ти си базиран на рейтинг и този рейтинг означава, че ще могат да ти платят и да платиш и на хората си. И ако не направиш необходимия рейтинг, договорът им е такъв, че беше, ако 2 месеца нямам този рейтинг, те автоматично ми прекратяват договор. От този рейтинг зависи цената на рекламата, от рекламата зависи дали въобще ще получиш пари. И това е всеки ден. Но не това е проблем. По-скоро водещият е този, който изпълва със съдържание и затова се казва шоуто на Слави Трифонов. Ти си го кръстил по тъпия начин при Тото, но пак е твоето име там. Ти си то, който се издъни накрая. Няма да са операторите, няма да е режисьора, няма да е майка ти. Ти си този, който се издъни накрая. Така че отговорността е при тебе. И тази отговорност в една част на телевизия в началото и все пак това време, което беше 10:30, изисква много специален ритъм и начин на живот. Освен всичко друго. И това е ангажимент, който мислих, че ще мога по-лесно да издържам. И той издържах 19 години, което е много сериозен. Има малко хора, които са направили това нещо. Не, че се опитвам да се похваля, но малко хора и то по света са направили това, да го издържат това. Защото има и други, които водят всеки ден, задават въпроси, актуални, идват им гости и така нататък, но това е свързано с много ангажименти, които са свързани. Свързано е, нарича се тавтология, свързано е с неща, които отговорност носи водещия. И в един момент просто ми стана много, много, как трябваше ми време малко да се махна. Това е едната причина, другата е, че все пак имаше и други неща, които са част от някакви други, как да кажа, друг проект и някакси ми се стори да седа там по телевизията като някаква събирателно между мен като такъв и мен като инакъв. И затова предпочетох да съм само в едната си роля. Не едната си роля, а в едната си функция. Не знам дали ме разбра. Разбрахте. Аз нали правя това подкаст и го правя веднъж в седмицата. Че имал? Подкаст. Казва се подкаст. Кое? Това. Кое е това? Това е телевизионно предаване. Бе, телевизионно предаване. Не, се нарича подкаст. Да, няма телевизия тук. В интернет сме. За кое има камери? За интернет. Камери има вече днешно време и за други неща, освен телевизия. Айде бе! Да, ето. Казвам ти да знаеш. Значи в телевизията не се нарича предаване, а подкаст. Не, формата то е, подкаст е такъв. Кое? Няма балет, бенд. Разбрах. И не пеем с госта. А защо е подкаст? Защото си говорим, като ток шоу, просто няма елементи. Дай сега приятелски, поне не пеем с гостите. Да. Моля те, ти си певец, нали? Ех, значи, сега съм певец, всеки път като идвам при теб съм в Европа Джио. Сега съм станал певец. Моля се, изпей ми нещо. Кога станах певец? Би, ние с тебе имаме парчета заедно. Нали ти пееш в него? Тази имаме една песен, която доста я харесват хората. Нарича се Изкушение. А, да, тази я направих аз. Моля? Тази аз я направих. Да. Какво е било? Тази я направих аз, да. Защото имаме и една друга. Кое си направи ти? Дето я направи ти и нещо. Абе, стига лъга, бе! Стига лъга! Имаше една, казваше се заедно. Моля? Имаме една друга, казва се заедно. Тази, която аз направих. Между другото, това провикване е доста овчарско. Страшно е. И то точно това е кечето. Как ти хрумна това провикване? Знаеш откъде? Откъде е? Много е. Винаги ме забавлява. Имате една песен. Даже като казах на Евгения, тази песен не е ли малко овчарска, той века това е заради Тото. Ма.
Между другото, ма той овчара, ти кажа, овчара си аз ходи... имам някаква фиксация. Овчара си ходи сега с овците, да знаеш. Сега правя едно парче с тита. Значи първо едно парче с тита. С тита ли правиш песен? Да, да, що не. Много чалга. Моля? Много чалга на едно място. Това чалга. То парчето е мое. Моля? Твое ли е? Да. Ти си го правил. Аз? Това проблем ли ти е? Не, питам. Има и хора, които правят парчета без да купуват от интернет. А откъде купи? Моля? Откъде купи? От никъде, ние си ги измисляме сами. Ние, но проблем ли ти е, че правя парчестите? Ми не, просто ми е любопитно да го чуя. Ще го изпееш ли? Парчето? Да. Е, аз ще го демонстрирам те първа, да правя му клип. Верно? Да. Не е чалга. Тя нали сега вече е в чалга изпълнителка? Тя е по-фок изпълнителка. Нямам представа. Аз не се притеснявам от хората, които пеят различни стилове. Мога ти кажа, че има певици, които пеят чалга, които са изумителни певици и правят жестока музика. Освен това. Примерно Деси Слава, тая певица, да, която иначе пее чалга, тя е жестока певица и мога да пее всеки стилове. Да. Или разни други певици, които познавам, които са ми гостували в шоуто и съм импровизирал с тях, те пеят страхотно. И други стилове. Това, че са избрали комерциална музика, това е по-значение. Исках да те попитам за това нещо. Като какво? Каза преди малко БМК да прави комерциална музика, хората как гледаха на това, че комерциалното, те го наричаха чалга, ти го наричаха комерциален продукт. Дразнаше ли те това, че, нали знаеш, това е комерциално, значи не става. Пак аз смятам също, което и ти казваш. Има песни, които са комерциални, но са страхотни песни. Проблем ли е това, че са комерциални? Не. А защо тогава за някои хора е проблем? Аз също не го намирам за проблем. Защото са глупави. Съгласен? Значи, те са глупави, защото смятат, че една музика може да бъде изкуство или да бъде... Това е също като с филмите. Сега да кажем, че филмите са супергерои, са тъпи. Американците са толкова глупави, че си нямат други герои и си измислят герои от комикси. И се започва там от Железния човек през Спайдърмен и Батман до кой ли не. Да. Така е, но това е бизнес. Те правят тези филми, защото те имат огромни посещения. Хората ходят, посещават ги. В тия филми се инвестират жестоки пари, играят най-добрите артисти американски и ги правят най-добрите режисьори, най-добрите екипи. Това е просто бизнес. И какво да кажем? Това не трябва да го има. Тоест, трябва да има само филми, които са изкуство, а не трябва да има филми, които са бизнес. Същото и с музиката. Трябва да има музика, която да е бизнес и музика, която е изкуство. Въпреки, че като гледам напоследък, дори класическата музика, с която аз съм израснал наистина, и тя се превръща все повече в бизнес, защото различни музиканти, които свирят иначе класическа музика, правят шоу и така събират много... много зрители в големи зали и така нататък. Иначе ще ти е трудно да ти обясна за додекафонията. Тя е музика, която така наречената нововиенска школа, която е създадена от едни трима музиканти. Един е Арнолд Шонберг, другия се казва Веберн, а третия е Берг. Те създават една музика, която е свързва с математиката. И нарича тая музика додекафония. Тази музика е много трудна за слушане, защото е наистина... Тя дори не мога да нареча точно, че музика, то е нещо като математика. И сега си представи да опънем тук и да свириме додекафония и тук да е фрашкано с много хора, които го слушат. Това е много специално, много различно. Има музика, която Моцарт, примерно днеска обяснявах на моите сценаристи за операта Сватбата на Фигаро. Която Сватбата на Фигаро, мисля, че 1786 година е нейната премиера, тогава тя е била нещо като политическа сатира. И са му забранили на Моцарт да направи тая опера по този начин. Даже са му взели и платени хора, които да ходят и да го освиркат на премиерата в Виена. Защо ли ми е познато всичко това? 300 години по-късно нещата не са променили много. Истинската премиера е била в Прага. Тогава той е Сватбата на Фигаро е срещнала наистина голямо одобрение. До ден днешен тя обикаля света, Сватбата на Фигаро. И тогава е било също, но дали тогава е било чалга, те са нарекли, че това е музика, Сватбата на Фигаро, която не трябва да бъде, защото не е естетична.
И поради тая причина има и друга война подобна между вагнерианци и брамсианци. Брамс е правил музика, която според хората почитатели на Вагнер е била твърде лека, твърде лековата и затова са воювали. Почитателите на Вагнер и почитателите на Брамс и затова е имало такава война. Виж, нещата не се променили. То си откакто свят светово, очевидно. Да, сега можем да кажем, че музиката на Брамс е прекрасна класическа музика, но тогава за тях да. Това е било... По този начин се опитвам да ти кажа, че след години слушат Коко Бент като класик. Да. Има много музика. Има много музика. Не знаем. Има много... Не знаем, не знаем, не знаем. Но това, което ви казах до тук, е абсолютната истина. Разбира се, голяма част от хората, които твърдат, че Коко Бент е чалга, нямат никаква представа за тия неща, които говоря, защото просто не знаят какво представлява музиката. Тя е много, много, много сложно изкуство. Защото изисква много знания, много учене и не може просто да омаловажиш това, че едни хора правят комерциална музика, наричайки ги по един или друг начин, защото на теб не ти харесва или ти си роден на жълтите павета. А ние дет сме родени на село, да го духаме, така ли? Да. Еми не! Некви деца родени на село правят по-готини неща от тия, които са родени на жълтите павета. Последно. Понякога така се случва. А даже правят некви такива готини неща и в политически план. Представяш ли си? А, вие, ако вие управлявате, да кажем, ще ми дадете ли да правя политическа сатира? На кого? Ми, примерно на хората, които искат да правят политическа сатира на телевизия. Разбира се, свободата е най-важна. Да не стане са качите горе и да кажеш, а не то, да не псува по мене. Аз кой да го кажа това? Еми, който управлява, не знам, хипотетично говоря. Няма представа. То, който управлява и смята, че не бива. Виж какво, властта развръщава. А абсолютната власт развръщава абсолютно. Това не е моя мисъл. Но това е факт. Наистина е така. И аз го виждам с очите си. Ме ми харесва, че в момента от твоята телевизия се майтапат с теб. Това не разбира се, разбира се, че е така. Трябва да се майтапат с всичко. Защото, нали сещаш, че логиката е тук първо не се шегуете с мен, шегуете с останалите. Обаче ти им показваш, че не е така. Ми не е, разбира се. Виж какво, хората казват за мен някакви неща. Те не те жалат грам. Кой? Моля? Мали и тия не те жалат грам. Не ме жалат, да. Майко. Но и аз не подавам оплаквания до комисията, че... по дискриминация. Може ги да подам оплакване, които днеска аз обяснявах по комисията по дискриминация, днеска обяснявах. Да. Заради песента за Кака Лена. Кака Лена, Кака Лена. Променена, парапета. Това е върха на газарията. Тия, които са майтапът с теб, са на заплата при теб. Да. Това е върха на газарията. Що? Ми не знам, защото ти се сблъсква с тия неща толкова години и те виж как са се опитвали да... Те сте спирали, не са се опитвали. Те сте спирали. А сега хората, които се майтапат с теб, ти нямаш нищо против. Това е адекватен отговор на това, което си преживял. Не, искам да... Аби, това е свободата. Тя е свобода по принцип. Тя не е свързана само с определени хора. Да. И това е показателно. Но аз можех да подам до комисията по дискриминация, но аз не го направих. Е, това е истинска свобода. А аз днеска се обяснявах за песента за Кака Лена, Кака Лена. Да, използвам случая. Използвам случая да поздравя всички. И ти, какво се обясняваш? Какво те питат за това нещо? Какво те питат за това? За какво е направено? То е повече от ясно за какво е направено. Трябва да обясня, виж какво, дискриминацията е към различни. Трябваше да обяснявам днеска, че аз не съм сексист. Тоест, ти как го доказваш това нещо? И ми обясняваш го, аз го обяснявам. Обяснявам го и по-точно не го обяснявам. Аз се обяснявам. Абсолютно. И се обяснявам, че всъщност аз уважавам жените. Да, ти отиваш там да обясниш колко много обичаш жените. Не, не съм ходил там. Обяснявам се писмено. Ага, да. Не съм ходил. Да. Това ще еш да още по-шантаво да ме викат там. Не, да, ти... обяснявам много се писмено. Не, писмено да. Се обяснявам. Че всъщност аз нямам такова отношение към жените и нямам никакво специално отношение към Лена Бориславова, за която е тази песен за Кака Лена. А твоите сценаристи имат ли? Те са я направили, аз дори не знаех. Да, но това какво значи? Да се търси отговорност от тях? Виж, как ти казах, че е свободно? Те донесоха при мен този текст и казаха, бе, поне може да стане тук някакъв проблем. Я виж тая песен. Преди нова година. Аз казах, това е някаква тъпня. Няма да я пускаме. Това е много тъпо. Вие може да правите нещо по-готино. Да.
Обаче минаха 2 месеца. Примерно те дойдоха, направили и клип. И казаха... Настоятелно. Но оная песен, на която ти кажа, че е тъпня, да. Ние сме и направили клип, а Евгений ни е направил музиката. Браво. Ние сме я изпяли и сме я направили и клип. И аз казах, добре бе, аз ли ви казах, че е тъпня? И те ме погледнаха, един от тях, Филип, се казва, погледна ме и каза, добре, нали ти си почитател на свободата? Гадното копеле как ме работи, разбираш? Купил те. И аз викам, а така е. И той вика, значи, защо може за другите свобода, за нас не може? И аз казах, о, разбира се. Аз дори не я бях чувал. И казвам, пускайте, разбира се. Те пускат тяхто си предаване. И аз гледам по телевизията някакво политическо предаване, гледам той Христо Иванов, който говори някакви неща и нещо каза, и това е политиката, а не като някаква мръсна песничка, която са я направили тия, как беха там, нереализирани сценаристи на Слави, и казвам, опа, коя е тази песничка? Те казаха ми, тази ти каза, че е тъпа. Не знам дали... Аз казах, я в моя профил във Фейсбук веднага, след като е така песничка, дори аз и до ден днешен, честно ти кажа, съм чувал само първия куплет на песничка. Ти не си я доизслушал. Нямам представа за какво пеят, но да. Трябва да имат свободата да изпеят. И после, като се почна едно, дай комисията, на Европейската комисия, сексист, тя плаче, интервюрата по телевизиите, гледах по някаква телевизия, я интервюрат и тази Лора Крумова интервюра, плаче Лена Бориславова и Лора Крумова плаче и двете плачат. Мъка голяма. За тоя гаден, мръсен, слави, сексист, долен, ще го дадем на комисията, на Европейската комисия, на комисията за защита от дискриминация, дискриминация и днеска давах обяснение. И викам, о, така ли? Добре, няма проблем. И се чудех, вчера пуснаха една песничка, същите тия, не съм я слушал, само че за Бойко Борисов. Сценарист? Сценарист, и викам, сега ще ме дадат за комисия защита на животните. Е, там. Там ще ти се засегнат веганите, че той, нали, там, ти отиква. Там, те знам, сега за Бойко Борисов може да се засегнат комисия защита на животните, някакви други. Там още или там за комисия защита на тиквите, може някакви... Това ти казвам, веганите такива, да. Засегнат веганите. На такава комисия ще му дадат. Добре, вие бяхте приятели, по твои думи, с него. Бойко Борисов, ще ти кажа, стартира от мое предтелевизионно предаване. Това беше още в началото на шоуто. Той беше главен секретар. Дойде и влезе облечен в кимоно. Да, точно така, да. Сериозно ти говоря? Да, гледал той съм, беше да. Главен секретар и чупи едни дъски при мене. Да. И ми подари куче. Той е, между другото, основен радетел за признаването на породата от Световната кинологска комисия, чайчек е така, комисия също, днеска ма давах обяснение на комисията. А след това заради него ще давам комисията по защита на животните. Та, той е радетел за това каракачанската овчарка, българско овчарско куче. Това е верно. И той ми подари, такова куче ми подари. Аз след това го подарих на Албърт Парсън, светла му памет, той беше шеф на BTV, той почина преди. Не си го искал кучето. Еми не, просто е много трудно за гледане. Аз тогава живеех в апартамент, то трябва да се гледа вкъща. Та Бойко Борисов тогава стартира и аз си казах, бе, той не е политик. Защото той с кимоно прави такива неща и се приятелихме. После, разбира се, той стартира политическа кариера. Аз, както знаеш, не спирах да се ебавам с всичко и с всички. Да. И тогава те се засегнаха, аз па мраза да ми се засягат и така. Дали добре ти го обясних? Накратко ми го обясни. Ми да. Накратко ми го обясни. Да, това е истината. А вие сте били приятели, ама под тия приятели, които ти ми кажеш, приятел е важен, или сте били познати с вами? Еми, не знам нещо. Приятелството е... Виж какво, приятелят е този, който би следвало да ти помогне тогава, когато ти имаш нужда от помощ, без да искаш помощ. Да, преди да си поискал най-малко. Да, ми така, откъдам сега да дефинирам приятелството, но приятелството е много важно. Значи сте били такива приятели? Приятелите са всичко. И ми сега, да, може и така да се каже, но пък сега, ако си истински приятел, после независимо къв ставаш, би трябвало това да те променя.
И тук наистина това е много важен въпрос. Ако ти, да речем, предприемеш някаква кариера, която, да речем, твой приятел не одобрява, той ще спре ли ти бъде приятел? Това е много важно. Или какво означава си приятел? Понякога, защото сега някои хора се делят на добри и лоши, което е изумително, но добрите хора правят лоши неща и лоши хора правят добри неща. Не знам, това са сложни такива взаимоотношения, които сега на теб ли трябва да ти ги обяснявам? Какво ми е на мене? Да. Има ли го тук този момент, в който властта развръщава? При мен ли? Не, когато вие сте били приятели, защото ти си видял неговия, ти си бил приятел с него в неговия политически, в неговата политическа кариера. Не, във възхода. Просто в един момент, а не той при мен в момента е също, защото ето аз трябваше да взема подобно решение, дали да се занимавам с цялата тази история. Аз реших, че трябва да си нося отговорността за един куп неща и това е както... Аз не искам влизам в тия теми, защото това не е, нали, не е целта на това, че съм ти на гости тук сега. Нали, не желая после кажеш ти. Но от друга страна пък, нали, трябва да сме откровени. Това ще кажа, трябва пък да бъдем честни. Моля? Трябва пък да бъдем честни. Кое да бъде? Честни. А, разбира честни. Се. Трябва да бъдем... Защо бе? Човек трябва да бъде наистина да бъде... Тая дума я намразих покрай някои хора почтени, но наистина човек трябва да е почтен. Това е задължително. И да не лъже. Това също е важно много. Не знам, човек като стане политик и след това, нали, много хора казват, това е мръсна работа. И наистина вътре, когато поемеш един куп ангажимент и носиш такива отговорности, не е лесно, защото наоколо е пълно с хора, които друго не могат да правят, освен да са политици. И вижда с някакви мишки, които не могат да правят друго. Това е най-големия проблем. Защото ти, ако имаш друга работа, която можеш да вършиш, ще си малко по, как да кажа, по, ще действаш не на всяка цена. Но ако единственото, което можеш да бъдеш, е си политик, тогава ти почваш да правиш неща, първо, примерно имаш власт и разпределяш пари, които иначе за нищо на света не можеш да спечелиш или да можеш да разпределиш. И някаква мишка се превръща в човек, който е много важен. И в собствените му очи той става много специален и важен и с огромно такъв егоцентризъм и става ужасно. Такива хора е най-лошо да управляват. Според мен, човек, който трябва да управлява или човек, който да притежава власт, пари или слава, трябва да е човек, който е много лесно може да се освободи от тях. Не трябва те да са му най-важното нещо. Той славата е същото. Забелязал съм го много пъти. Не трябва най-важното ти нещо е да хората да те познават или да викат името ти или ти да си там на стадиона и те да долу ти ръкопляскат. Ако това ти е най-важният наркотик, един ден със сигурност се преебеш. Гаранция. Защото просто ще ти липсва славата толкова много, че ти ще станеш зависим от нея и в крайна сметка ще се прецакаш. Същото е за властта или парите. Значи парите, ако са ти нещо, което ти е най-важното нещо на света и не можеш да помагаш на други хора, да ги използваш, да правиш добро. Ако единствено, което те храни като плюшки някакъв, да събираш някакви пари и те да седат некъде и ти да си щастлив от това, че ги има, в крайна сметка един ден те ще ти станат бог над тебе, фетиш, и ти ще се прецакаш, защото винаги ще имаш по-малко. Всеки път ще си иска са повече и повече и в крайна сметка ще си алчен и ще се прецакаш, защото в крайна сметка ще пукнеш и какво ще вземеш с тебе. Пари? Като Стив Джобс, дето казал, който вече е бил разболял и му казали, да, няма ти направи толкова много неща, виж iPhone 2, той казва, какво съм най-богатия труп в гробище. Това ли е? Така че, сега говоря някакви общо взето такива тривиални неща, защото не тривиални, те са такива, защото са такива. Властта е същия такъв не фетиш, а същия такъв господар, който може да те обсеби тотално. И големият проблем на българските политици, че огромната част от тях са такива, обсебени от това, или пък бързо се обсебват, като станат и като притежават власт. И това в крайна сметка ги прецаква. Те стават други хора. Сега аз, разбира се, участвам в цялата тази история, но някакси не знам дали звучи логично, аз не се чувствам такъв. В смисъл, по значение ма слави ти, какъв се чувстваш, важно е какво правиш. И аз затова правя някакви неща, които се базират на логика и на неща, които виждам отвътре. Пък това дали
колко късно ще стане ясно това, което съм направил. В крайна сметка, пак ще цитирам Сенека е тая мисъл на него, че времето разкрива истината. Виж колко интелигентен изглеждам от време на време. Не съм някакъв чалгар. Супер си, супер си. Супер си. Супер. Благодаря. Знаеш какво си мисля? Виж колко е зареждащо. Като кажа, че съм тъп, не ми пляскат. Но като кажа, че съм интелигентен, ми пляскат. Значи ме разбира. Мисля, че по... Мисля, че по-често трябва да говориш. Моля? По-често трябва да говориш. Как да говоря? Нещата, които мислиш. Е така открито. Ти ли си човека, кой ще ми каже какво? Да, аз съм човек. Що да не съм аз? Ти ли си човек, където майка му е менеджер? Аз съм. Да що ми кажеш аз кога да говоря? Има ли какъв трябва да бъде този човек, дето трябва да ти го каже? Защото трябва да се случи. Според мен ти трябва да говориш повече. Виж сега. Пускай си телефона, стига си го ползвал за TikTok и пускай си телефона и си кажи. Защото според мен тия неща трябва да ги чуят хората. Това е нещо, което когато бяха първите избори, на които участвахте, гласувахме, това е нещо, което ни липсваше после. Че не говорихте. Вие бяхте партия, която мълчи. Ти трябва да говориш. Типа а за да кого? Не? Аз па съм избирател. Искам да кажеш. Що да не искаш, що да не мога. Виж сега. По този въпрос ли искаш да говоря? Не, просто казвам, че ми харесах нещата, които говориш. И трябва да го правиш по-често. Не значение дали са политически или са чисто човешки. Ами виж сега, ще ти кажа, нали сме си откровени тук. Много виждам хора, които непрекъснато се изявяват навсякъде, особено да, по разни телевизии. Все едно ги разкарват с един микробус. Айре по BTV, микробуса качва, айре в нова телевизия. Айре после пред Цветанка Ризова, айре после при Лора Крумова. Айре после при тая, после при оня. Те обикновено са жени, да не кажа, че съм сексист, но водещите обикновено са жени. Да. Наистина и те са жени, така и се изявяват и още и няма значение. Бремени, небремени, Катриана, няма проблем. Ще излезна да пея, защото да, тук ще вода, няма проблем. И така. Но излизат, говорят много хора, непрекъснато. И аз някакси се мисля, че човек трябва да говори тогава, когато има какво да каже. Някакси, ако просто говориш, то ти искаш да се изявиш, излиза като все едно или си искаш да излъжиш, или искаш да се оправдаеш. Па аз нямам нито намерение да лъжа, нито се оправдавам. Аз смятам, че в крайна сметка наистина по делата им ще ги познаете. Наистина човек трябва да прави някакви неща, а пък да... забелязал ли си, че напоследък отива на гости некъв в някаква телевизия и тя го пита, кажете сега какво ще обещаете на избирателите. Това е. Чакай, ма! Защото е въпрос, ма! Да, въпросът не е какво ще обещаете, въпросът е какво ще свършите. Какво ще изпълните? Как така, какво ще обещаете? Може би. Обаче е станало нормално и някакси лъжата стана като някаква част от живота ни. Какво ще обещаеш, какво ще излъжеш, колко по-готино излъжеш, толкова си по-готин. И така аз избирам наистина да не говоря, а и някакси от това, което ти казах преди малко, говорил съм толкова много. Знаеш ли, че има моменти, в които знам, че трябва да направя всичко, което както трябва, а отвътре ми идва да кажа нещо друго. И аз трябва да избера да кажа ли истината, да не кажа ли. Но съм имал изумителни моменти. Изумителни моменти. Има една велика група, която създаде в света основата за това как да бъде смешно едно телевизионно предаване. Тя се нарича Монти Пайтън. Тая група английска Монти Пайтън, нейният режисьор се нарича Тери Гилиам. И аз имах възможността Тери Гилиам да ми гостува. И в първата част на предаването ние правим там, какво правим, трябва да дойде Тери Гилиам, аз имам хото си слушалка и тази слушалка, разбира се, за да общувам с екипа. Какво става? И ми казват, няма го Тери Гилиам, трябва да дойде втората част и си Тери Гилиам го няма. И аз трябва, не мога да кажа на зрителите, бе, знаете ли, какво Тери Гилиам го няма. Трябва да правя там, имам договор, трябва да почне. И аз не знам какво да правя, защото всичко е подготвено, така че в крайна сметка трябва да дойде Тери Гилиам. И аз почвам да измислям някакви неща. Предаването си продължава, стартират, минават реклами. Аз и изведнъж ми казват, аз говоря някакви неща. Не знам, използвам кукубент обикновено, за да
правя някакви неща, и изведнъж идват Тери Гилиам. И влизат, те казват, те ми говорят, в който казват, слагаме му, да, слагаме му, слагаме му микрофон и идва и сяда срещу мен Тери Гилиам. Това е велик човек, значи мога ти кажа, че най-великите актьори по света първо са снимали в негови филми и искат да снимат негови филми. Като казвам най-великите актьори, Брат Пит, Джони Деп, Робърт Де Ниро, мога ти кажа кой филм е снимал на Тери Гилиам, велик, велик режисьор, и идва сяда срещу мене и каза, и аз му казвам, къде ходиш бе, Тери? Той вика, що? Викам, ти ми правиш голям проблем на мен, знаеш ли? Той вика, що? Викам, теб-та няма. Аз се чувствам тъпак. Седа и се чуда какво да говоря. Постави се на мое място. Не знам какво да кажа, що теб-та няма. Какво си мислиш? Идам тук в България, не ми дреме, къв то Слави Трифонов, ще правя каквото си искам. Мен съм режисирал Брат Пит, Робърт Де Ниро, Слави Трифонов, шоу, когато си искам и ме ма прецакваш. И той ме поглежда, приятел, сега аз по смисъл ти придам. Да. Казвам. Поглежда ми и казва, аз се чуда къде да умра. Значи, представи си, той ме дува с това твърдение, аз като телевизионен водещ, и аз като той казва, аз чуда къде да умра. И аз казвам, ти си попаднал на най-подходящото място, където да пукнеш. Да. От тук се почва. Той вика, що? Викам, България е най-подходящото място да дойдеш и да умреш. Тери Гилиам, великият режисьор, режисирал Робърт Де Ниро, Брат Пит, всички там, Джони Деп, един по един, и избрал да дойде да умре в България. Викам, това е правилен избор, да знаеш. И започнахме, пич, с този да си говорим. По едно време той вика, бе, ти не ли деш нещо за пиене? И аз викам, Ванка, Атика, донеси ракия. И с Тери Гилиам си говорим, дори не мога да ти кажа колко сюрреалистично е всичко това, което ти разказвам за мен. Първо да избера да вода разговора по този начин и да си общувам с Тери Гилиам така и той да ми отговаря по този начин. Но по-интересното е следното. Изпихме каквото можахме, говорихме каквото можахме с Тери Гилиам, после трябваше да свърши предаването. Предаването, аз им давам знак, както и Тошко, което ми говореше в ухото, да, казва, ние ще пуснем финални надписи на вашия разговор, защото е много интересно. И обикновено след това нали, госта, има екип гости, който го разгримират и той се тръгва, аз завършвам предаването. А Тери Гилиам ме чакаше след края на предаването. И аз излизам и казвам вече като себе си. Нали, не че преди не съм бил себе си, но все пак, нали, и казах, господин Гилиам, аз за мен наистина е изумително, че още мога да разговарям за вас. А той ми каза един от най-големите комплименти, които съм получавал като водещ на телевизионно предаване. Каза, знаеш ли какво? Аз не знаех точно къде съм дошъл. Викам, какво имате предвид? Той вика, добре, знам, че съм в България, трябваше да връча някаква награда, някакъв кинофестивал. Да. И съгласих да ходя на гости на някакво шоу и си казах, са, школах някакво тъпо шоу, аз съм гостувал по всички телевизионни предавания по цял свят. И знам, какво стане, ви задават тъпи въпроси, аз се правя някакъв тъп там, ще отговарям, вика, ще мина там 20 минути, и това ми беше адски тъпо, че щях да дойда в твоето шоу. Обаче, каза, се почувствах, все едно бях пак в Монти Пайтън. За мен това беше... За мен това беше най-големият комплимент, който съм получавал в цялата ми кариера на телевизионен водещ, но в цялото това място, което... цялото време, което правихме това. Заради факта, че още аз имам такова отношение. Тери Гилиам е наистина велик режисьор, дойде при мен и че ми каза това. Той ми го каза това и си тръгна. И аз останах и така ми беше много шантало, че всичко това се случи като някакъв такъв сюрреалистичен момент, но го има заснето. А разговора ми с него след това го няма заснет. Това, което той ми каза, има заснето шоуто, но разговора ми на него присъстваха моите колеги и всички, които се снимаха след това с него за спомен от това, че на гости ни беше Тери Гилиам. Така са ми гостували изумителни хора,
изумително от цял свят. Имаше един мексиканец, който беше дошъл с частния си самолет Боинг, милиардер, да интервюра царя, като стана министър-председател. Едно ниско котце, около 1,65 м, с такива мустачки тънки, но с висок ток. Той е висок ток? Да, защото много нисък. И ми идва на гости некъв милиардер човече, наистина милиардер. Лети по света със собствения си Боинг, има 400 телевизии. Точно като дойде, беше купил агенция Юпи, мексиканец. Много богат. И моите хора го навили, той ми идва на гости на мен. И сядаме с него, си говорим. И почваме си говорим, водим някакъв разговор. Не го помна как се казваше това. Да. И от дума на дума, както ти водиш разговор, с мен стана ясно, че в Мексико ядат много люто. И аз му викам, бе, да, бе. Вие ли, бе? Ти не си ял люто чужги, бе. Да, ти. Той вика, кой, бе? Ние сме измислили люто чужки, което е верно. Лютите чушки идват от Латинска Америка. Да. И след като испанците са открили Латинска Америка, Колумб, са дошли разни неща, като картофи, люти чушки, домати и така нататък. Люти чушки, преди това Европа, нито Азия са знаели за лютото въобще. Той вика, ние сме измислили лютото. Аз вика, може сте го измислили, но в момента може да едете люти чушки само от България. Той вика, това не е верно. А отдолу под нас имаше ресторант. И аз викам на ванката, ходи отдолу, вземе една чиния люти чушки и ги донеси. И той отива и носи една чиния люти чушки. Аз викам, дай сега да едем една ти, една аз. И го гледам, защото аз мога ги преценявам. Аз мога ям люто и мога ги преценявам. Значи барна една. Да. Много люто. Аз са паза, взимам от другите. Тая викам. Тая не е пипа. Тая. Знам какво ще стане тая. Да. Значи той е бара и като ревна. Женото е. Ама се опитва по-мъжки, разбираш ли? Да. Мъжка сълза проникна на мъжкото му лице. Разрева се като третокласничка, брато, разбираш. А, не. А измисли ли за лютото, а? Е, просто го попилях. И това е другия комплимент, който съм получавал, защото аз сетих от комплимент, нали, да кажа добри думи за себе си. Както и да е. Той свърши предаването и аз отивам да му кажа благодаря, че ми е гостувал, сега милиардер ми е на гости. Той вика, бе, знаеш ли, че ме е яд, че не говориш испански? Викам, що? Щото вика, ако говориш испански, ще дойдеш да работиш в една от моите телевизии и ще стане много сериозно. Мисълта ми е, че това е, нали, моменти такива, които са ми правили впечатление. Още една сета такава, виж, понеже ги свързвам, това са много хиляди гости. Да. Имаше една диджейка, забрал съм, как се казва, която водеше гола до кръста. Да, топлес. Порша. Да. Откъде знаеш, бе? Що ти помниш, аз не помна, бе. Е, той... Ей, страхотни чичи имаше тая сиронто. Много помага. Значи, тая дойде и правихме шоу. Аз исках да играеме тя да ме бие. С един камшик. Аз казах, че аз съм Садо Мазо и искам да ме смаже от бой. Значи, пич, да. Голям, значи направо се попиляхме. Веднъж ми бяха на гости две порнозвезди унгарки. Да, това го помня. Дед вързаха, дед батко ти Иван. Човече, клея се, ай ти знаеш всички неща. Да. Значи, едната седна, погледна ме приятелю и си разтвори краката, беше без гащи. И аз гледам, дали има камера, кой е подал от някъде. И след това извадих Краси да се празни по телевизията. Краси Радков като Станислав Христов Христосков. Да, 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 да. Човече, това е незабравим спомен за мен. Това е телевизия. Е, тая Порша. Е, после, защо ти го казвам? Защото наистина правихме, и тя жестоко беше,
И излезнахме, голямо шоу. Забравя съм, но просто аз бях, пълзях. Беше жестоко, жестоко. После излезнахме и тя каза, ей, ти си много добре. О, това е също комплимент. Устоя. Това е върху много добре. Другата беше Виктория Силстед. Тя е, значи, в Playboy. Това са цици трети, на трето място за всички цици на света. Тя е с бронзов медал по цици. Значи, човече, има бронз. Много красиви жени са ми гостували в предаването, но тази като излезе и като я видях, се отдървих сериозно. Хай, честно, толкова ли е? И седна, да. И аз не знам какво да й кажа. Аз съм телевизионен водещ и започнах с нечленоразделни звуци. Значи, мазахме я с годжи, с сметана, аз я облизвах, а да. Той едеше с лъжичка. Това го помня. Това го помня. А, казвам, това е... Правих си каквото си искам аз на това предаване. Наистина... Викам, Ванка, дай сметана. Почнахме да я пръскаме със сметана. Аз си я облизвах. Как се? А годжи с лъжичка. Той е възпитан. Той е възпитан. Той с лъжичката. Той е от Враца. Какви хубави спомени. Да, хубави спомени. Открива, мога да разкажа. Краси, много, много Краси, как се появи Краси в твоя екип? Аз спомням гостуването. Любо Неков го доведе. Любо Неков каза, имам един колега, който е много смешен и е много готин, да го поканиш на гости. И аз го поканих на гости и след като ми беше на гости, игра някакви препинателни знаци. Ти закри с него, точно така. Ти даже WW, аз казах, Слави, да, тол... това трябва да е, трябва го вземем при нас и така. Така дойде Краси при нас. Краси е страхотен човек. Краси е голям работа, защото е голям пич. Освен, че е добър актьор и е голям приятел и е много лоялен. Лоялността е нещо много важно в човешките взаимоотношения и съм се сблъсквал непрекъснато с хора, които са готини и имат качества, но мислят за себе си повече, отколкото за екипа. И това е лошо, защото ако екип на работата, нещо като Кристиано Роналдо. Значи, той е голям футболист, той е велик футболист, но е голям егоист. И когато играеш с Бербатов, който ти е на гости, и въобще Бербатов не е егоист. Бербатов е голям футболист, велик футболист и играе за отбора. Не е отборен играч. Да, отборен играч. Краси е Бербатов. Между другото, аз съм говорил с Бербатов, освен че ми е гостувал и много съм го разпитал и било много интересно. Имаме щастието, че Бербатов е част от нас като българин. Велик човек, който носи славата на България, както и Стоичков, между другото. Що не го покани Стоичков на гости? Айде! Стоичков е много непринуден и също е брутален в това да говори истината, така че ще направиш хубаво шоу с него, със сигурност. Ще го покани. Задължително. Покани, мога ти дам някои идеи. Хора, които аз съм интервюирал, мога да ти дам някои идеи за хора, които с тях ще стане супер, защото те са... Трябва ти хора да ти гостуват, хора, които единственото, което правят, когато гостуват, е да бъдат себе си. Да. Не ти трябват хора, които играят. Да. Ето сега, примерно, това, което печелиш с това, че си ме поканил на гости, е, че аз съм директен в това. Истината. Да, директен Истината. Съм в това и това е нещо, което както и ти си себе си също. И затова ти трябва да търсиш други такива, които са подобни на тебе, които са себе си. Примерно, може да не са толкова известни или може да не са толкова, как да кажа, да търсиш се, нали, такива, на по-популярни, но хора, които себе си, с тях ще ти става най-хубавото шоу. Хора, които топи ти го казвам, хора, да. Които се правят на някакви, които си представят, че са, няма никакъв проблем. Но с тях ще ти е трудно. Ще трябва повече да залагаш на себе си, а не на това, което те ще ти кажат. Ето виж сега с мене, в повечето време аз говорех. Да.
Но това е, да, казвам, хубаво е това, защото така ти имаш възможността да, да имаш време и да, и да, да, слушаш, да, да, и да и слушаш, и ти е готино, и публиката се забавлява и така. А и ти трябват хора, които да не се притесняват. Ето аз спокойно казах няколко цинични думи, които в телевизията е невъзможно. Mm-hmm. Аз използвах тези цинични думи, които ти, ако искаш, после може да им сложиш пегел, може да ги оставиш, но понякога някоя цинична дума е по... повече характеризира и госта ти и това, което иска да каже, отколкото да се, да се използват пегели. Телевизиите големите не могат да си го позволят, да, докато ти можеш. Аз не слагам. Оставяме го така. Оставаш го така? Да, както, както е казано. Значи ще влезем с много клипчета в TikTok, като гледаме. А ние с теб обичам, аз обичам много TikTok. Знаеш ли, исках да те питам, исках да те питам за гостите от чужбина. Когато идваше Долф Лунгрен, когато идваше Ван Дам. Е, това е Долф Лунгрен. Това, е, това са, това са като изключителни преживявания за мен, за това, че тия хора са ме приели като наистина като, като човек, с който иска да се приятелят, а не като телевизионен. Ето лош. Това е... е... Ми, това беше много хубав, изумителен момент за мен. И с... толкова много имена мога да кажа. Купи мотора на Лоренцо Ламас, човек. Точно така, да. Това и после... е... много яко. Да, помниш и съм... тогава Ренегат вървеше по телевизията, беше да, тотален и аз хит. Купих този мотор, да. Тотален хит. Така е, и съм го карал няколко пъти. Много, да, това са много хубави моменти, наистина. Които за мен са... Ето... аз, да, аз гледах с отворени очи през цялото време, докато правих тия неща, не като се едно заслужавам да ми се случи, или през цялото време не ми се вярваш. Да, какво мислиш, да? С Евгений сме говорили много пъти за разни музиканти, които са ни гостували, които са изумителни. Ще дам един пример. За пръв път, като ми гостува солиста на група Judas Priest. Слушал ли си тая група? Да, да, да. Аз отговорих, ма не си ме чул. Ще сложа монитор, там ще сложа един монитор утре. Ми да, защото не те чувам. Да. И после гостува заедно с Judas Priest. И си горе вече се бяхме сприятелили с него, защото първо гостува сам, после гостува Judas Priest. Те изявиха един куп претенции имаха за това да... какви китари, какви инструменти, за да забием нещо там, да свирим и на репетицията да свирим. Тоест, колко бенд свирят, аз седа до него. И той ми каза, ба, сериозно ти говоря. Това, който ти кажа, е абсолютен факт. Ми каза, Слави, дай да изключим на моите хора кабелите. Аз викам, не те разбирам. Той вика, гледай сега, твоите свират всеки ден и са много добри, моите ги събрах преди един месец. Дай до вечера, дай до вечера свират само твоите, а на моите да им изключим кабелите. Само да се правят, че свират. Само. Викам, ти се базикаш. Той вика, не, сериозно ти говоря, твоите свират по-добро от моите, да моите да се не излагат. И това ми го казвам. Това е признание огромно. Това е изумително. Наистина, изумително. Такива моменти сме имали много. Верно ли? Бен... И да. Дзукиро, като ти е дошъл Дзукиро, на гости. Като дойде, дойде и каза, аз смятам да изпееме една песен на плейбек. Песента, как се казваше, Евгений, която беше слязла тогава? Байла. Байла, да, Байла. Байла Морена. Да. Ще изпеем само тази песен. Това беше премиерата тогава. Да, ще изпеем само тази песен и, и после ще си ходиме. Не можем да го изгоним от студиото. Да, накрая, да. Накрая не има гонене. Коко бенд, голям кеф. Свириме. Би да, защото виж, Коко бенд винаги е признавана, не, а е правила изключително впечатление на всички музиканти, които са ни гостували. Казвам ти... Да. Албано ми идва на гости. Албано. Албано, човече, дойде с една лимузина 20 метра. От
Откъде България има такива лимузини? Не знам, той дойде с така лимузина и с едно палто дълго буквално до земята. И шал. Да, и с шал, да, точно такъв. Дойде и каза, няма да пея песента Феличита. А кой ще пее? Не, така ми каза. Няма да я пея. Казва, няма. Ме, да, дойде пред мен, каза, ще гостувам 11 минути във вашето шоу и ще, няма да пея песента Феличита. Аз казах, добре, не може ли 14 минути? Да, той вика, добре, 12 минути. Аз викам, добре, дай да не се пазарим за такива неща. Дай да дойдеш на гости да влезеш в студиото, пъше и колкото там колко стане, няма проблем. Да. Той вика и няма да пее песента Феличита. И аз викам, Евгений, кажи така ли беше моето момче? Така е. Жестоко. Каза, да. Няма да пее песента Феличита. Викам, добре бе, човек, няма да пееш песента Феличита. Повярвай ми, гостува 35 минути и накрая пея песента Феличита. Феличита. Браво, браво. Така ли е, Евгений? Ама, само глас зад кадър да се покаже. Тук само кае... Моля? Да се покаже, той е глас зад кадър. Евгений ли? Хората... Чекай, бе. Искат да го видят. Хората искат да го видят. Благодаря. Имали сме честа с него. Между другото, вчера си говорихме с него по този въпрос. Наистина, си говорихме, защото това е... Ние се радваме и гледахме с широко отворени очи на всичко. Ти знаеш, че ми е гостувал Карл Люис, сега се сещам. Карл Люис е американски атлет, който е получил най-много... олимпийски, той е олимпийски шампион в най-много олимпийски медали в леката атлетика. Той е и като спринтьор, и като дълъг скок, Карл Люис ми е гостувал. Това за мен е, сега сещам такива хора, с които съм общувал, които е изумително, че още са ми гостували, приятели. Това е изумително. Това си говорих вчера с Евгений. Винаги с отворени очи. Дали някой... Аз през цялото време се чувствах като един от зрителите, като той е Слави Трифонов, който е дошъл от Плевен и е седнал срещу Карл Люис и е като този, който... като хората, които ме гледат. А не като някой, който е... Гледай се, баси, какво ми се случи на мене, аз колко съм важен... А напротив, като един от зрителите, през цялото време бях като един от вас. През цялото време. И до последно. През цялото време аз бях един от вас и ви уверявам, че чувството е изумително. Всеки път сядах на тая маса, там това бюро, като някой, който е безумно щастлив, че това му се е случило и носи огромна отговорност, разбира се. Това е изумителен момент, наистина. Ни се случи на нас. А изумителното е, че въпреки всичко и въпреки невъзможността ти въобще да водиш това шоу, аз станах изцяло откровен. Това е изумително. Да. Знаеш ли що? Щото ти, моето момче, си откровен за това. Иначе няма как да стане. Бъди себе си пред цялото време. Добре, ще ти кажа. Виж, от толкова много неща, които искам... Цел живот съм си мечтал да имам един час с теб да си поговорим за тия неща. И от всичките неща, които исках да те питам, толкова много са нахвърлени в главата ми, че нямам като те видях... И главата ми не можа да ги... Може би ти е малко пространство в главата, бе, приятел. Ето. Знаеш какво? Нахвърли са много неща, па не мога да ги събереш. То за това си има поговорка. Акъл море, глава кофа. Същата работа. Да. И просто не можах да подреда нещата, които искам да те питам. Искам да те питам толкова много неща. Може би не си толкова интелигентен. Абе, я си гледай работата. Всичко за тия. Добре. Да свършваме, приятел, направихме да дошло.
следващия път с групата. Окей, с моята група, че той няма. Бенда. Имам някакво момчета. Направихме добро шоу. Желая ти искрено, рядко използвам думите желая ти, но ти желая наистина да продължиш да бъдеш себе си. Според мен една телевизия като BTV трябва да има тебе за телевизионен водещ, а не Николаус Четиридис. Това не знам. Изумително е, че му знам и двете имена. Гледаш ли го предаването? Да, по принцип знам имената Цикатридина с опозитори. Ай, стига. Момчето го познавам от малък приятел ми. Кой е това? Говорим. За него, за Николаус. Не, няма проблем, защо? Просто не става за тази. Гледаш ли го? А пусна ли си да гледаш предаването? Не. Защо да гледам такива неща? Аз имам... Това беше идеята на BTV за нас. Тоест нямам време за глупости, имам си друга работа. Искам правилно да ме разбереш, обаче. Искам правилно да ме разбереш. Всеки може да се опитва да прави всичко. Това е никакъв проблем. Въпросът е, че някои неща трябва да се правят професионално. И това е заради точно тая подредба, която ти казах, свързана, че публиката е на първо място. Всеки може да си мисли за всякакъв. Аз съм виждал много хора, които се правят за певци. Но това не означава, че които се мислят за певци. Това не означава, че са певци. Сега ще кажеш, че аз съм такъв човек. Но истината е, че въпросът е в успеха. Ако това, което прави един човек е успешно, значи така е трябвало да стане. Но ако е неуспешно, е безмислено да го изнасилваш, трябва да се занимава с нещо друго. Това мисля аз. Затова казвам такива неща, иначе не познавам, че то нямам нищо против него. Той си е такъв къвце. Остал си му много големи обувки. Моля? Оставил си му много големи обувки, в които трябва да влезне. Кой ги оставил? Ти си му ги оставил на него. Не, виж, не е хубаво така. Наистина... Аз казвам моето чуме сега. Аз имам право. Чуеме, приятел. Просто... Има, не, шоуто чуеме. Си му е супер, но е друго. Чуеме да ти кажа. Има хора, които те гледат и те са много хора, независимо, че не си по телевизията. Това е изумително. Имаш хора, които отбелязват, че те гледат не като некъв измислен рейтинг там, а те директно се отбелязват в интернет. Там пише всеки, който те гледа. Твоя подкаст, да се израза така, че това е така, се гледа от много хора. Това означава успех и това трябва да е сигнал за частните телевизии, че трябва да те привлечат на всяка цена. Това е истината. Ако аз бях... Представи си, ако ти представиш си какво стане, ако аз управлявам BTV. Просто... Нема да е в Левски Ге. Не, това ще е... Ще е подчинено само и единствено на правила, които са свързани с рейтинг. С рейтинга на хората и с доверие. Най-важното нещо, което може да загуби една телевизия, ако играе в този или фоне отбор, е да загуби доверието. Ето, затова ти казвам, че ето, в телевизия 7-8 могат да говорят против мен, могат да говорят против всеки, защото това е свободата. А не е да играеш от този отбор или от този отбор, както го правят националните телевизии. А по отношение на това, което е вечерното шоу, 10:30 трябва да води такъв като тебе, който е интересен на много хора, на много млади хора. Затова ти трябва да водиш там шоу. Ти. Ако те имат такъв, ще вземат тебе. Ако те вземат тебе, аз съм ти първия гост. Чакай. Сега, нашето... Обичам те. Знаеш ли сега това как звучи за хората? Как? Това звучи сега за хората. Когато аз приключих с BTV, вие трябваше да вземете тото да започне предаване след мене. Е, не беше така, защото тогава ти трябваше първо трябваше да покажеш, аз преди да ме вземат в BTV или аз да сключа договор с BTV, защото те не съм взели, аз съм сключил договор с тях. Работихме в кабелна телевизия и показахме какво можем. Точно. Така че ти сега показваш какво можеш и сега трябва да вземат. След това как те вземат, те не знаеха въобще нищо за тея. Освен, че правиш някакви песни. Но сега имаш друга възможност, да покажеш друга светлина. Така звучи. Не трябва да самозабравяш, разбери. Чувствам се. Никога. Чуй ме, не трябва да самозабравяш. Чувствам се с отворените очи. В момента съм... Не трябва да самозабравяш никога, разбери. Самозабравиш, че са не от значение, заради слава, пари, власт. Ще приключиш. Трябва винаги да си този, който си себе си. И може би затова е хубаво, че майка ти е менеджер, за да те подсеща непрекъснато кой си. Така. Не, това е така.
Аз съм верно куче, Слави. Моля? Аз съм верно куче. Казвам, че съм верно куче. Това е много важно. Нарича се лоялност. Гледах един филм, в който главният герой каза на сина си, че живота е низ от избори, които никога не са нови. Винаги са едни и същи. Като първия избор е дали си хищник или си жертва, а втория избор е лоялността. Лоялността е много важно, да знаеш. Хубаво, че ти си лоялен. Това е много важно нещо. Може ли да те питам за... Няколко пъти кажеш вече, че виждаш, че хората се променят от славата. Как? Че хората се променят от славата. Е, виждал съм го много пъти. Когато те заместваше Росен Петров, получи ли се така? Може ли първо да кажа аз какво? Не, аз... Росен Петров е бил част от моя екип. Да. И сме били и приятели. И в момента, в който той е решил да има собствен път, защото иска да бъде нещо различно, това да бъде част от моя екип, това е негово право. Със всеки би е било така. И другите? Всеки един. Певци, сценаристи, всеки един има право и това е неговата свобода. Политици. Всеки има правото да отиде и да реализира живота си, защото живота е само един и трябва да направиш каквото смяташ, че е правилно. Никога под никаква форма не ми е било нито обидно, нито съм се сърдил, нито ми е било, понякога ми е било тъжно. Защото е нормално, ти сприятеляваш тия хора, но избора е техен и ако си бил почтен към хората, с които си работил, няма нищо лошо в това. Наистина няма лошо. Понякога хората се опитват на база на миналото си да градат бъдещето си, което не е правилно. Трябва да направиш нови неща, но всеки си избира. Всеки си избира дали си политик, певец, къв ще да си. Питам, защото ти каза по-рано в разговора, че ти ги усещаш, че хора като семейство, които са в екипа. Те сами семейство. Да. И когато те напускат теб, това е като човек от семейството да напусне семейството. Е, така е, обаче... Те гледат на теб някой, вероятно може, като работодател. Не е задължително и, да гледат на мен. Къде е болката? Може да ме гледат като човек, който по някакъв начин ги спира. Или им пречи. Ми да, ето, човек има право на самостоятелна кариера, бе. Защо не? Не, има, да. Аз... Това е тяхно право. Така че аз не се чувствам... понякога, когато с приятели, ще е по-трудно. Пак ти казвам, това е като с любовта. Нали, ако тя може да е спряла да те обича, но ти па може да продължаваш да я обичаш. Тя като каже, аз си тръгвам, ти освен да напишеш песен, кой друго ти остане? Да. Аз имам такъв случай. Да приключваме, защото знаеш, че ме боли кръста да. И вече просто ми стана много... Две думи казвам и това е всичко. Благодаря, че ми беше на гости. И аз ви благодаря. Дами и господа, аз съм мечтал преди години да му гостувам, а в последствие мечтаях той да ми гостува. Сбъднаха се и двете неща. Благодаря, че беше откровен с мен. Благодаря ти за майтапите, за усмивките, за всичко, за това, което сподели с мен. И благодаря ти за това, че сме приятели. Благодаря и аз. Дами и господа, днес мой гост беше...